Глава 6. Джаред крачеше по Хайборо Стрит и се опитваше да потуши гнева, който Анабел Лейк предизвика. Коментарът ти, че го е поставила там, където иска, го изкушаваше той да й покаже къде иска да постави нея. Но именно защото й показа колко е желае, я провокира да изрече тази реплика. Полудява ли? Първо поиска като залог честа й, а после я е целуна в тъмния мрачен коридор. Какво щеше да стане, ако го не дай си Боже, Снаха и бе излязла. Мислиш члена си като напорист провинциалист, озовал се в града. Тази жена притежава свойството да го изважда от контрол. Да, хубава е, но и много други жени са хубави. Никой обаче няма да се престраши да влезе в странно приемница, пълна с мъже, за да спаси семейна пивоварна. Никой няма да го бие на карти. Тя го вбесява, истински го вбесява няма представа как изкушава един безкруполен мъж, не си дава сметка за грозящата е опасност. Как е възможно да е толкова наивна на тези години? Близо на 30 ли каза? Никога не би е ги дал. Изглежда свежа и сладка като пролетен букет. Какви са тия мъже в Бъртън? Защо никой не я е взел за съпруга? Няма логика. Освен ако тя не бяга от брака. Не съм се омъжила, сър, защото не виждам никаква полза. Е, има право, тук и го признава. И той не вижда кой знае каква полза от брака. По този въпрос и двамата са на едно мнение. Но вижда голяма полза да я вкара в леглото си, да покрие тялото и със своето, да свали безличната и рокля, за да изследва извивките на гърдите й. Дяволите да я вземат. Грижата и за пивоварната на брат и очевидно я тласка да поема необмислени рискове. Още не бе схванала колко е глупаво да рискуваш всичко заради мечтата да успееш на всичкото отгоре причинява болка. Достатъчно е човек да погледне него. Един път наруши собствените си правила, смеси бизнеса с удоволствие и предложи залог, какъвто няма право да иска и бедствието дойде. Дължеше се, разбира се, от части и защото допусна да се разсее с мисли за баба си и нейните машинации. Ако не беше тя, нямаше да се притеснява за пивоварната или за перспективите пред братята и сестрите му. Щеше да играе карти без да се нуждае от някого, нито някой да има нужда от него. И да се отекчава все повече и повече с всеки изминал ден. Сва си вежди. Това пък откъде му хрумна? Не беше отекчен. Този живот му харесваше. Това не е подходящ начин на живот за интелигентен млад мъж като теб. Изруга тихо и влезе в странно приемницата. Какво знае баба му? Именно тя му подхвърли да стане адвокат. А цялата му същност се бунтуваше срещу подобна идея. Я вижте кой се върна. Посрещна го Гейп широко ухилен. Тълпата бе поуредяла, вълнението около залозите попреминало. Пинтер пиеше, гейп бе настанил една прислужничка от странно приемницата в скута си. А Мастърс разбъркваше картите. Щом съзря Джаред, Мастърс издърпа стол. Дамата вече я няма. Кажи ни честно, какво щеше да спечелиш ако картите бяха на твоя страна. Джаред се въздържа с усилие да не избухне. Вече го споменах, щях да се здобия с пръстена на майка й. Да, бе пръстен и съм тя мастърс. Да не ме наричаш лъжец, мастърс. Приятелят му премигна. Не, разбира се, но ми се струва странно ти. Мисли каквото искаш, само не го прави на глас. Чули? Боже, Джаред, защо си толкова бесен? По любопитства, Гейб. Същото въжи и за теб. Предупреди го Джаред. Нито думичка повече, братле. Обърна се към Пинтер, който само свира мене. Няма защо да се нахвърляш върху мен. Аз не разпространявам клюки за дамите. Не му обръщай внимание, Пинтър. Обади се, Мастърс. Кисел е, защото загуби. И то от жена. Спомняйки си защо загуби, Джаред се извърна към Мастърс. Ти защо се интересуваш какви са перспективите пред Минерва да се омъжи? Мастърс мигом застана на штрек. Не си спомням подобно нещо. Напротив, обади се Гейп. Питаше дали сестрите ни са си избрали съпрузи. Просто водех приятелски разговор. Това е всичко. Свираме не е Мастърс. Но потрепналото на брадичката му мускулче го уличи в лъжа. Джаред се приближи към приятелят си и изръмжа през зъби. Стой далеч от сестра ми! В очите на Мастърс се появиха гневни пламъчета. Издържа в Пития в него поглед на Джаред и дори му се тросна. Държиш се като Магаре, кимна към Гейп. Хайде, Гейп, да отидем в моя клуб. Време е да си намерим по-приятна компания за тази вечер. Гейп прошепна нещо на прислужничката върху коленете му и тя стана нацупено. Добре, води ме, старче. Щом си тръгнаха, Джаред поръча от най-хубавата бира за себе си и Пинтер. Наистина се държа като глупак без да има основателна причина. Дори Мастърс да бе хвърлил око на Минерва, сестра му едва ли ще го приеме за ухажор. Нямаше високо мнение за глупаците и женкарите. Ако жена щеше да отблъсне Мастърс, това определено е Минерва. Но Мастърс не реагира на забележките му. Нито ги отхвърли със смях, нито се съгласи да стои далеч от сестра му, нито увери Джаред, че между него и Минерва няма нищо. Това притесняваше Джаред. Значи утре ще пътуваш до Бъртън. Подхвана Пинтер. Джаред се насили да се съсредоточи върху предстоящия разговор. Да, ще ми се да огледам Лейк Ейл. Младата дама се изненада от намерението ти. Така е, не само се изненада, а направо се паникоса. Но той щеше да разкрие за какво става дума. Тя определено криеше нещо. Отпи солидна глътка от халбата. Да, ще стигне до дъното на нещата. Независимо от залога, възнамерява да огледа всичко прекалено много неща зависят от правилното му решение. Но това не е въпрос, с който възнамерява да занимава тайния полицейски агент от Бол Стрит. Пинтер, искам да те найема. За какво? Запозна го в общи линии с версията на Оливър за смъртта на родителите им. Оливър се скарал с майка им, тя хукнала бясна към ловната хижа и там убила баща им. Брат му бе подхвърлил, че Пинтер знае всичко за онази нощ, освен за какво са се скарали Оливър и майка им. Затова Джаред премълча тези детайли. Затова, завърши Джаред, искам да откриеш конярите, които са били там през онази вечер. Никой от тях ли не работи вече в Хаустед Хол? Не. Баба отведе всички ни да живеем в Лондон след злополуката. Отказваше да произнесе думата убийство. Майка им никога не би застреляла баща им съзнателно, независимо от твърденията на Оливър. Баба разпусна по-голямата част от персонала, когато затвори имението. Но на лист на на пълнолетието си, Лорд Стунвил влезе във владение на имението. Най ги отново и семейството ти се върна там. Не и конярите. Вече си бяха намерили работа. Навярно са се разпилели из цяла Англия. Пинтер го погледна замислено. Едва ли? Прислугата обича да се навърта по познати места. Не вярвам да се наложи да ги търся далеч. Ако отскочиш до имението утре, секретарят на Оливър ще ти даде списък с имената им. Той държи документацията. Пинтер изправи рамене. В момента семейството ти там ли е? Джаред потисна усмивката си, наясно защо Пинтер задава въпроса. Не, момичетата са в градската къща в Лондон. Наглеждат баба, откакто се разболя. Аз Гейб сме в ергенските си квартири в града. Обясни с усмивка Джаред. Не се тревожи, че ще срещнеш силия и острия език. Изражението на тайния агент остана непроницаемо. Лейди Силия има право на собствено мнение. Дори когато засяга теб и склонността ти да се подчиняваш на глупавите правила, ли? Попита Джаред. Твърдо решен да измъкне някаква реакция от вечно владения Пинтер. Повтарям. Лейди Силия има право на свое мнение, каквото и да е то, обяви Пинтер невъзмутимо. Е, в Бъртън ли да пратя доклада си? Дълго ли ще останеш там? Не съм сигурен. Надявам се да не се застоя дълго. Но за всеки случай ми прати копие до Лейк Ейл. Ако не го получа на време, ще се запозная с него тук. Добре, Пинтер се накани да стане. И още нещо. Откакто чу изповедта на Оливър, го разяждаше едно подозрение. Предпочиташе да разреши и този дребен въпрос, за да освободи съзнанието си. Имам още една задача за теб. Стига да искаш да й отделиш време. Ако си в състояние да ми платиш, ще намеря време. Като един от най-опитните тайни полицейски агенти от Боу Стрит Пинтер сам си съставяше правилата и графика. Плащаше за самостоятелен офис, защото много го търсеха за частни разследвания, когато не работеше в полза на обществото. Чудесно! Ето какво искам от теб! Звезда, звезда, звезда! Хети Плъм 3 започваше да съжалява, задето сключи проклетото споразумение с внука си. Джаред щеше да съкрати живота из 10 години, преди оговорената една година да изтече. Беше приел предложение от някаква малка пивоварна в Бъртън, дори разговарял с господин Харпър по въпроса. Бъдещето не вещаеше нищо добро. Загледа се в господин Крофт, застанал изправен като войник до леглото й, след като и доклада какво се случва, както правеше всяка сутрин. Сигурен ли си, че говореше за пазара в Индия, а не за пазара в Западните Индии. Защо ще говори за Западните Индии? Та те са в различна част на света. Изключено е да обърква двете. Преподаването на география в Итан може и да не е на ниво, но негова светлост едва ли би допуснал подобна. Господин Крофт, понякога да изтръгнеш информация от него, бе все едно да белиш лук люспа по люспа. Извинете, отново се увлякох, нали? Както и да е, определено визираше индийския пазар. Вие отдавна сте декларирали нежеланието си да стъпите там, и той съобщи нещо в този дух на младата дама. Определено застъпи вашето мнение. Е, Джаред явно притежаваше някакъв здрав разум. Източно-индийската компания за превоз бе непредвидима. Знаеше как капитаните се настроиха срещу Ходсънс, когато собственикът на пивоварната вдигна цените. Разкажи ми повече за младата дама, за която спомена. Вече се досещаше, че госпожица Лейк вероятно е хубавица, защото господин Крофт се изчервяваше всеки път, когато отвореше дума за нея. Той си гълташе езика в присъствието на хубави жени и вероятно за това тя бе успяла да се промъкне край него и да нахълта в офиса на внука й. Какво по-точно искате да знаете? Тя се закашля, с което притесни господин Крофт. Дяволите да я вземат тази нейна кашлица. Няма ли най-после да отшуми? На колко години е, Хети не се бе отказала да задуми Джаред, въпреки споразумението им. Желаеше да има правноци, а колкото по-възрастна е тази жена, толкова по-малка е вероятността това да се случи. Млада е, бих казал, Хети въздъхна. Господин Крофт притежаваше качества на отличен шпионин в някои отношения, но на него не можеше да се разчита да определи правилно нечия възраст. По думите ти е нахълтала в офиса му. Според теб с прилично потекло ли е? Определено. Държеше се съвсем възпитано, докато не си проби път край мен. А внукът ми не я изгонил веднага, така ли? Не. Дегустира бирата й и разговаряха известно време. После обеща да спомене предложението и пред вас нощи. Слава Богу, че господин Крофт умее умело да подслушва през ключалките. После е отишъл да играе карти и да пие сонзи на храни майко Мастърс обяви тя раздразнено и отново се разкашля. Това още повече развали настроението й. Един ден здравата ще дръпна ушите на този момък. На негова светлост ли? Не. На Мастърс. Опроверга друг глас от прага. Ще го държа за ръцете, докато го правиш. Тя обърна сепнато очи към вратата. Боже, Джаред се бе появил. Никога не я посещаваше сутрин, особено толкова рано. Колко от разговора й бе дочул, той изгледа господин Крофт продължително. Господин Крофт, ако държите на работата си в нашата пивоварна, това е последната ви сутрешна среща с баба ми. Няма да търпя никой да ме шпионира. Господин Крофт скочи. Милорд? Не съм. Достатъчно, господин Крофт, обади се хейти. Свободен сте. Нещастният човек тръгна към вратата, като държеше Джаред потоко от ужас да не би младият мъж да го удари. Джаред се настани на стол до леглото на баба си, протегна дългите си крака и кръстоса ръце. «Нямаш ми доверие как ръководя пивоварната, така ли?» Хети го изгледа невъзмутимо. «А ти щеше ли, ако беше на моето място?» «Не предполагам». Изражението му стана по-сорово. Но се кълна, че ще освободя тази дребна невестулка, ако отново. «Нищо подобно няма да правиш». Той издържа майка си и петте си сестри и познава пивовар на Плъм 3, като пете си пръста. Джаред се наведе напред. Тогава аз ще напусна. Споразумението ни беше да не се бъркаш и, ако не се придържаш към това, не виждам защо да продължавам. Добре. Примири се тя на Ще кажа на господин Крофт да не ми докладва повече. Но ако ти ме държеше в течение, както обеща, нямаше да се налага да предприемам подобни мерки. Информирам те, тогава защо трябваше да узная за госпожица Лейк от Крофт? Изригна тя и това предизвика нов пристъп на кашлица. Внимавай, бабо, доктор Райт не иска да се вълнуваш. Безразличния му тон щеше да я обиди, ако не бе забелязала появилата се в очите му загриженост. Доктор Райт да върви по дяволите. Тросна се тя. Трябва да го слушаш, настоя той. Грижи се за здравето си. Не надавай ухо на всичко, което господин Крофт ти споделя. Нахалният и внук нямаше представа колко е трудно на нейната възраст да отстъпи и да връчи управлението на пивоварната в негови ръце. Ти и какво правиш тук в този час? На нали снощи си играл карти с приятелите си. По лицето му пробягна леко раздразнение. Докладите на господин Крофт, забелязвам, са доста изчерпателни. Редно е да са такива. Плащам му добре за тях. Погледна го строго. Е, какво те накара да станеш толкова рано? Днес пътувам за Бъртън, тя застана на штрек. Защо? Той свира мене. Да разговарям с собственика на Лейк Ейл и да поемем продажбата на октомврийската им бира. И да я поверим на източната индийска компания ли? И не само на тях. Значи хубавичката госпожица Лейк го бе убедила да обмисли предложението й. Така ли? Интересно. Сега се налагаше Хети да реши как да действа нататък. Не и се искаше Джаред да загуби компанията като следва члена си. Но пивоварна 3 търпеше загуби и тя не бе сигурна дали има сили за да води битка за спасението й. Джарет обаче имаше шанс да успее. В плановете й не влизаше в края на годината той да й връчи бизнеса обратно. Искаше да е здраво обвързан с пивоварната. Ала обвързваш някого, само ако му отпуснеш малко юздите. Но дали с провеждането на експерименти пивоварната щеше да преодолее настъпилите трудни времена, няма значение. Ако сега тя наложи волята си, Джаред няма да стъпи повече там, а пивовар на Плъм 3 се нуждае от човек с неговата интелигентност, за да я ръководи. Заради бъдещия успех на бизнеса си струваше да рискува и да му предостави инициативата. Освен това, въпросната млада жена може да пренасочи интереса му от игралните маси към производството на бира. Джаред поддържаше повърхностни отношения с дамите, точно като по-големия си брат щом ще ходи в Бъртън, има надежда госпожица Лейк да промени това положение. Нали е успяла да го заинтригува с проекта? Производството на бира бе в кръвта му. Нещо, което тя подцени, когато го прати против волята му да учи Фитън. От тогава не преставаше да й отмъщава. Значи трябва да го подведе, че пак я наказва. Не бива да се досети, че попада направо в лапите й. От всичките й внуци, Джаред бе най-подозрителният. Не желая пивоварна Плъмтри да се обвързва с индийския пазар, заяви тя. Той свъси вежди. Този път нямаш думата. Да, напипа правилния подход. Но, Джаред, приходите ни ще се увеличат значително. А ако затънем? Виж какво стана с Ходжсънс. Да, но Алсуп в Бъртън процъфтява. Защо да не опитаме и ние? Ами ако ти забраня да ни намесваш, той придоби. Добре познатото и упорито изражение. Ами ако ти върна управлението на пивоварната, стана и се запъти към вратата. Почакай, добре го изигра джаред. Браво! Един ден от него щеше да излезе прекрасен ръководител на бизнеса. Трябва да е била луда, когато го насилваше да го насочи към правото. Сега следваше трудната част да се престори, че се подчинява, но да не дава вид, че го е постигнала. Какво да правя с пивоварна Плъмтри? Докато те няма, той спря на прага. Харпър и Крофт ще движат нещата няколко дни. Ще им оставя подробни наставления. Освен това, няма да отсъствам дълго. Тя си вежди. Не ти давам благословията си за предстоящото начинание. Спести си я, защото не се нуждая от нея. Не дойдох тук да искам разрешение или одобрение. Просто реших да те осведомя. Направих го и сега тръгвам. Ясен ли съм? Само надеяно момче. Тя потисна усмивката си и кимна сковано. Добре, за ней на изненада той се върна до леглото й, наведе се и я целуна по челото. Вслушай се в указанията на доктор Райт. Грижи се за себе си. После изчезна. Тя изчака вратата долу да се затръшне и повика най-лукавия си прислужник. Проследи внука ми, нареди Хети, но го направи дискретно. Той ще отиде в една странно приемница. Там е отседнала госпожица Лейк. Лорд Джаред ще я придружи извън града. След като тръгнат, разбери всичко за нея от собственика на странно приемницата и се върни да ми докладваш. Прислужникът кимна и пое да изпълни задачата. Хети се облегна на възглавниците широко усмихната. Очертаваше се денят да се развие отлично. Глава 7. Рано сутринта на следващото утро Анабел наблюдаваше как снаха и крачи нервно напред-назад в общото помещение на странно приемницата. Накрая застана на пътя й. Как изглеждам? Попита Сиси, облечена в най-хубавата си дневна рокля от лилаво кадифе. Беше сложила и аметистовата си огърлица, предназначена само за специални случаи. Страните й бяха поруменели и сините й очи сияеха, прекрасна, както винаги, отвърна Анабел. А ти приличаш на перачка. Сиси направи гримаса. Не е за вярване, че си облякла кафявата рокля. Та ние ще пътуваме с сина на Маркис, ще влизаме и излизаме от странно приемници и има изгледи да завали. Аз няма да си сложа най-хубавата рокля, само защото Джарет е лорд. И определено не, задето я е целуна в коридора, така че тя загуби ума и дума. И я накара да изпита забравени вълнения. Престани да мислиш за това. Днес вероятно ще разпитва защо Лейк Ейл има проблеми и е редно тя да е подготвена. Не е подходящо да се унася в романтични мечти всеки път, щом види образувалата се от усмивката му тръпчинка. Сиси си въздъхна и погледна часовника. Дано не се е случило нещо ужасно. Вече трябваше да е тук. Лорд Джаред изпрати бележка, че ще пристигне в 10.30, а вече бе 11. Закъснява, както е обичайно за лордовете. Отбеляза Анабел суховато. «Идва!» – възкликна Джорди, заел позиция до прозореца. Анабел усети как пулсът ти се ускорява и свъси вежди. Откъде знаеш, че е той? На вратата на каретата има герб. Джорди изпъчи гърди. Чакай само Тоби Мойер да ме види да пристигам с карета на маркис. Ще позеленее от завист. Анабел едва успя да се овладее, преди Лорд Джаред да влезе самоуверено и наперено в общото помещение. Беше облечен в добре скроен, син жакет и слъснати до блясък хосарски бутуши. Коленете на всяка жена щяха да се размекнат при вида му. Не и нейните, разбира се. Нейните колене я държаха здраво на земята. Слава Богу! Изправи се! А той я погледна право в очите. Госпожице Лейк. Поздрави той с плътния си глас, който от снощ извънтеше в ушите й. Извинявай за закъснението. Възникна проблем с конете. Нямаме право да се оплакваме, милорд. Протегна му ръка като вземем предвид щедростта ти да ни откараш в бъртан. Той стисна леко пръстите й и плъзна свойски очи по нея, от което тя потрепери. Нещо проблесна в погледа му, преди устните му да се извият в приятелска усмивка. Сега вече коленете й омекнаха. Сиси -си, си прочисти гърлото и Анабел се сепна. Лорд Джаред да ти представя снаха ми Сесилия Лейк. Сиси, лорд Джаред Шарп, докато правиха изисканите поклони и реверанси, придружени с подходящите любезности, Джорди побърза да застане до Сиси. Сиси сложи ръка на рамото му. Това е синът ми, Джорди, представи го тя. Джордж, поправя момчето, подаде ръка. Джордж Лейк на вашите услуги. Много мило, задето ни предоставяте възможност да използваме каретата ви, сър. Дано не ви затрудняваме прекомерно. От овладение като на възрастен тон на Джорди в гърлото на Анабел заседна буца. Явно през последния половин час младежът бе репетирал какво ще каже при запознанството. Ни най-малко. Увери го Джаред с известна снисходителна нотка. Радвам се да помогна на теб и на близките ти. Горд, че се отнасят към него като с мъж, Джорди изправи рамене. На Анабел идеше да разцелува Джаред. Е, да вървим, предложи Джаред и подаде ръка на Анабел, оставяйки Джорди и Сиси да ги последват. Анабел пое ръката му и се опита да успокои разтоптяното си сърце. Така хванати под ръка вървяха и с нощи, а не й беше въздействало по този начин. Да, но беше преди да я целуне. Сега усещаше стегнатите му мускули, аромата на розмарин от одеколона му. Много добре изглеждаш днес, госпожице Лейк. Подхвърли той. Зад тях си си сумтя. Джаред погледна Анабел въпросително и тя обясни. Снаха ми искаше да се облека по-екстравагантно, щом ще пътуваме в каретата на Маркис. Очите му заиграха с весели пламъчета. А ти, напълно не впечатлена от общественото ми положение, си отказала. Очевидно ще вали, опита се да се защити тя. Той само вдигна много значително вежди. Стигнаха до каретата и докато й помагаше да се настани, тя зърна изражението на Сиси и тихо простена. Снаха я изучаваше с поглед следователно бе забелязала колко свойски се чувства Анабел в присъствието на Джаред. Боже, ще се наложи да внимава повече, когато е близо до него. Джорди застана до Джаред и вместо да се качи попита. Позволявате ли да се возе до кочияша? В никакъв случай! Възкликнаха едновременно Сиси и Анабел от вътрешността на каретата. Джаред ги погледна въпросително. Аз нямам нищо против. Дами, увери ги той. Прекалено опасно е, Намеси се Сиси. Ами ако възникне злополука, добави Анабел. Мястото не е подходящо за момче. Влиза и Джорди. Няма да пътуваш там. Мърморейки, задето се отнасят с него като към дете, Джорди се качи и седна срещу тях. Дори след като Джаред нареди на кочияша да потегли, той остана нацупен с кръстени на гърдите ръце. Но момчето не остана дълго време безразлично към Лондон. Скоро залепи нос за прозореца наблюдаваше лодките по реката, сградите край които минават. Въпреки кълдърамената настилка, каретата возеше гладко. Каретата си я е бива, отбеляза Джорди по едно време. Вози много меко. Сигурно струва цяло състояние. Джорди, смъмри го си си. Дръж се прилично. Всъщност, нямам представа колко струва, призна Джаред. Тя е на брат ми. А, ясно, промърмори Джорди. Маркизът, нали? Огледа внимателно Джаред. Вие не приличате на лорд. Как изглежда един лорд? Примигна Джаред. Носят монокли и имат бастуни, украсени със сребро. Ясно. Отвърна домакинът им и се постара да не се разсмее. Аз явно съм забравил моите в другата карета. Лицето на Джорди засия. Имате и друга карета? Каква? Открит файтон ли е? Всъщност двуколка. Двуколка. Джорди го погледна с възторг. Чувал съм за тях, но никога не съм виждал такава. Състезавате ли се с нея? Не. Оставил съм това занимание на по-малкия ми брат. Може да си чувал за него. Лорд Габриел Шарп. Джорди бе като главозамаян. Брат ви е ангела на смърта. Това пък къде си го чувал? Намеси се строго Анабел. От мама. Беше в един от жълтите и вестници. Си си поруменя. Милорд, моля да извините си на ми. Много се интересува от карети но е склонен да говори преди да помисли. Джарет се засмя и хвърли кос поглед към Анабел. Ма е характерна семейна черта. Отбеляза той. Тя го изгледа свирепо и той побърза да добави. Няма нищо. Знам така наричат брат ми. После се умълчаха. Едва след известно време Сиси се обади. Много сме ви благодарни, за дето да откликвате и идвате да помогнете на Лейк Ейл, сър. Върху лицето му се появи скептично изражение дано после двете да не съжалявате. Отскоро се занимавам с бизнеса, с бира и за мен сферата е нова. Ако не беше облогът ни, нямаше. Усети какво щеше да каже и спря. Не се безпокойте, милорд. Известно ми е, че Анабел ви е била на на две ръце. Тя ми споделя всичко. Всичко ли? Извърна поглед към Анабел. Каза ли ви какви бяха залозите? Естествено. Си си потупа Анабел по ръката. Но наистина е рискувала доста. Пръстенът на майка й означава много за нея. Не е било редно да го предлага като залог при игра на карти. В очите му се появиха коварни пламъчета и Анабел застина. Нали той не се готви, да? Боже, това не бива да я сполети. Но ако не беше го направила, нямаше да приема предизвикателството. Трябваше ми нещо много изкусително, за да приема да се обвържа с пивоварната на съпруга ви. Тук той прояви нахалството да й намигне. За щастие госпожица Лейк бе напълно готова да ми предложи подходящо. Изкушение. Анабел го погледна навъсено. Не храни майко. Той се наслаждаваше на играта, която играе. Вечно повтаря как пръстенът ти носи късмет. Продължи си си. Така ли? Появилата се на устните му усмивка опъна нервите на Анабел. Аз обаче не го вярвам. Добави си си. Ако и носеше късмет, Рупърт нямаше да. Прехапа си езика, и хвърли бърз поглед на Анабел. Извинявай, скъпа, минаха толкова години, но още те боли, знам. Думите на Сиси поне заличиха самодоволната усмивка от лицето на Джаред. Кой е Рупърт? Побърза да се осведоми той. Годеникът на Леля Анабел, обади се Джорди. Умряла е във войната малко след като мама и татко се оженили. Бил е голям герой, нали, мамо? Да, Джорди. Смел и достоен мъж, потвърди Сиси но за леле ти е болезнено да говори по въпроса. Не биваше да подхващам темата. Глупости, възрази Анабел, като се стараеше тонът и да е спокоен. Беше отдавна. Бях на 16. Годежът продължи кратко. Татко смяташе, че сме прекалено млади да се венчаем и настоя да изчакам да стана на 18. Станах на 17, а междувременно братът на Рупърт загина във Франция и завладян от чувство за мъст, Рупърт пожела да постъпи в армията. Загина в битката при Витория, малко след като неговата част отпътува от Англия. Тя бе спряла да скърби за младежката си любов, ала не й беше приятно да говори за това пред Джаред след разменените целувки с нощи. За Джаред това, естествено, нямаше значение. За него тя бе жена, подвела го да предприеме нещо, мимо волята му, и така бе нарушила спокойния му живот. Какво значение има, че някога е страдала? същевременно усещаше погледа му върху себе си. Изучаващ, любопитен и никога не си се омъжила. Отбеляза той. Явно много си го обичала. Да, беше го обичала, както всяко момиче обича първия си възлюбен. С чиста, водеща до забрава страст, която не взема предвид последствията. Понякога се питаше дали баща и не е бил прав, като твърдеше, че е прекалено млада. Освен опиянението от младежкото влечение, какво общо имаше между нея и Рупърт? Тя обичаше да чете и да играе карти. Той да лови пътъци и да залага на състезанията в Бъртън. Ами ако не бяха консумирали любовта си, след смъртта му щеше ли да намери друг мъж, с когото да имат повече общи интереси? Няма значение. Стореното, сторено. Насили се да се усмихне приветливо. Както и да е, всичко е в миналото. Срещна погледа на Джаред. Имаше въпроси за пивоварната. Сега е подходящо да ги обсъдим, не смяташ ли? Той кимна леко. Да. Защо не? Потънаха в разговор за Лейк Ейл и проблемите там. Тя изпитваше благодарност, задето изоставиха болезнената тема за Рупърт. Надяваше се повече да не се повдига. Не желаеше Джаред да научи прекалено много от нейните тайни. Звезда, звезда, звезда. За Джаред разговора за пивоварната с Анабел беше интригуващ. Тя знаеше несравнимо повече, отколкото той подозираше. Той, например, нямаше представа, че чемикът е поскъпнал толкова, нито че производителите на бурета са вдигнали цената. Но най-важното – планът, който бе разработила, за да спаси пивоварната на браци, беше не само подходящ, но и най-вероятно щеше да се увенчае с успех. След като сутринта остави баба си, се срещна с капитан от източно-индийската компания за превоз, негов познат от игралните зали. Човекът потвърди изцяло думите на Анабел. Капитанът дори се похвали колко пари е изкарал от първата доставка на бирата от Алсуп. С всеки изминал момент, проектът изглеждаше все по-малко рискован. Съществуваше обаче проблемът с болния брат, а това бе тревожно. Жалко, че тя не можеше да движи нещата сама но докато брат я е собственик, никой мъж няма да води бизнес преговори с нея. Жените нямаха право да се занимават с делови въпроси. Баба му оцеля само защото съпругът и почина и остави бизнеса и въпреки това се бе наложило тя да се бори с зъби и ногти за всяка печалба. Анабел определено бе готова да се бори, но единствен Хю, Лейк щеше да взема решенията. От разказите на Анабел се потвърждаваше, че именно той има думата. Тя просто вършеше ежедневната работа заедно с управителя на пивоварната. Положението изглеждаше доста странно. И още по-лошо. Не го напускате усещането, че тя не му казва всичко. Избягваше определени въпроси, омалуважаваше някои проблеми. Дали го правеше, защото не разполага с отговорите? Или защото не иска да сподели с него отговорите? А и странното поведение на младия Джорди. Щом започнаха да говорят за Лейк Ейл, Момчето млъкна, сякаш му бяха наредили да не си отваря устата. От своя страна госпожа Лейк определено се изнервеше. Споменели се съпруга ти. Това го задачаваше, особено като се има предвид овладяното поведение на Анабел. Напълно се различаваше от държанието й, когато стана въпрос за годеника й. Хвърли бърз поглед. Дори старомодната и делнична рокля с кален кафяв Цвят не заличаваше свежия и тен или оживлението в очите й, докато говореше за бизнеса. Не бе трудно да се повярва, че някога е била сгодена. Май мъжете в Бъртън не бяха чак толкова безмозъчни. Тя не отрече някогашните си дълбоки чувства към Рупърт. Явно са били на лице, що му е останала вярна дори след смъртта му. Рупърт очевидно е бил галантен, млад, представителен и не на последно място смел. Умрял като герой значи точно от типа мъже, по които жените си падат. Свъси вежди. На този фон неговият живот изглеждаше безполезен, макар той да не изпитваше никакво желание да бъде войник. А нейният погубен живот. Затворила се е като стара мума, държи всички мъже на страна, защото е загубила истинската си любов на 17. Такъв път би избрала романтичка, а тя не му правеше впечатление на отнесена романтичка. Беше привлекателна, жизнена жена, чувствена жена, която посреща целувките на мъж с подобаващ ентусиазъм. Анабел не витаеше във въображаеми светове. Грабваше момента, часа, деня с жажда за живот. Тогава защо пилее енергията си с грижи за децата на брат си и пивоварната на баща си? Редно е да е задомена за почтен джентлмен или богат търговец, да краси масата му с присъствието си и да споделя леглото му с страст тази мисъл също не му допадна. Не бе сигурен обаче, защо не? Едва познаваше тази жена. Няма защо да го е грижа, дали е омъжена за друг. И все пак не му беше безразлично. Неприятно ми е да те прекъсна, Анабел, обади се госпожа Лейк. Но наближаваме Дънстейбъл. Негова светлост, вероятно, би искал да спре, за да се подкрепи. Анабел се засмя. Ти искаш да се отбием, за да се видиш с приятелката си, госпожа Кранли в странно приемницата мечката. Погледна Джаред са заклятнически. Познават се от момичета. Жената знае всички възможни клюки, а си си попива всяка нейна дума. Госпожа Лейк вирна брадичка. Какво лошо има да знаеш какво става по света? Особено ако негова светлост не възразява. А и аз наистина съм гладна. Тогава ще спрем, отсече Джаред. И аз бих хапнал нещо с удоволствие макар Анабел да забели очи, той даде нужните инструкции на кучияша. Госпожа Лейк изглеждаше доста доволна, а младият Джорди вече не бе така напрегнат. Стигнаха до мечката. Джаред помогна на дамите да слязат. Госпожа Лейк, придружена от Джорди, се отправи бързо към вратата и остави зълва си с Джаред. Анабел позабави малко крачка и прошепна. Благодаря, задето не спомена какви всъщност бяха залозите ни останах с впечатлението, че снаха ти не би ги одобрила. Направо щеше да се шокира. Но не толкова, колкото ти шокира мен. Подхвърли той, с което го заинтригува. И му се прииска да я завлече в някой тъмен нагъл за още няколко страстни целувки. Сва си вежди. Ето, отново оставя членът му да командва положението. Отвътре изкочи жена и се втурна да прегърне госпожа Лейк. Колко се радвам да те видя отново, скъпа! Мисията ви в Лондон успешна ли се оказа? Това вероятно бе госпожа Кранли. Приличаше на типична ханджийска съпруга, с червен бузи, закръглена и готова да клюкарства. Всичко мина несравнимо по-добре, отколкото очаквахме. Изчуролика госпожа Лейк. Негова светлост бе така мил да предложи каретата на брат си, за да пътуваме удобно до Бъртън. Негова светлост ли? Госпожа Кранли му хвърли изучаващ поглед. Нали възнамерявахте да се обърнете към госпожа Плъмтри за помощ? За жалост, тя не успя да се отзове, но вместо нея внукът ти се съгласи да ни помогне. Лорд Джаред Шарп, позволете да ви представя госпожа Кранли. Тя и съпругът ти са собственици на странно приемницата. Като чу името му, госпожа Кранли видимо се промени. Макар да направи в дървен реверанс и да промърмори поздрав, поведението й подсказваше, че смята Джаред за последовател на дявола или за самия дявол. Очевидно репутацията му го изпреварваше. Тя грабна ръцете на госпожа Лейк и на Анабел и ги поткани. Елате, мили мой, трябва да поговорим. Остани с негова светлост, Джорди. Нареди си си на момчето. Чудесно, сега му повериха да наглежда малкия, сякаш е надзирател в пансион. И да се отбиеш до едното място, Джорди. Добави Анабел. Лелю Анабел, Изчерви се младежът до корените на косата си. Докато майка му и Леля му се отдалечаваха с госпожа Кранли, той се обърна към Джаред. Говорят ми, сякаш съм малко дете. Постоянно ме засрамват, дявол да ги вземе. Джаред се пребори с желанието да му обърне внимание, че с думи като дявол да ги вземе едва ли ще умилостиви майка си и Леля си. Съжалявам, Джордж, но за тях винаги ще си останеш малко дете, независимо на колко години си. Тази мисъл направо ужаси Джорди. Вашата майка така ли се държи с вас? Не. Наложи се Джаред да преглътне появилата се в гърлото му буца, за да продължи. Тя почина, когато бях малко по-голям от теб. Да, вярно. Забравих. Джорди пъхна ръце в джобовете. Това е ужасно. Не бих искал мама или Леля Анабел да починат, но понякога ми се ще да ме оставят на мира. Например, когато Тоби Мойер е наоколо. Кой е Тоби Мойер? Моят най-голям враг на 17 е и по-висок от мен. Постоянно виси с приятелите си на поляната зад къщата ни и дебне да ме тормози. И аз имах голям враг в училище, казваше се Джон Прат. Постоянно ми вземаше нещата. Точно така. То би се опита да задигне часовника, който татко ми подари за коледа, но се оказах по-бърз от него и избягах. От възмущение говореше забързано. Постоянно ми вика Джорди Моржи веднъж видя мама да ме целува по бузата и ме нарече мамино детенце. А тя защо ме целува, когато момчетата са наоколо? Защото жените въобще не си дават сметка за тези неща. Аз изтръпвах целият, когато мама се суетеше около мен в присъствието на приятелите ми. Но сега, когато я няма, беше готов да сподели, че е готов да даде дясната си ръка, само и само майка му отново да се суети около него. Изпълваше се с глупаво негодование – като виждаше как госпожа Лейк и Анабел се суетят около момчето. Същевременно Джордж нямаше представа колко е лесно да се лишиш от подобни грижи и внимание. Боже, размекваше се. Така става, допуснеш ли хора в живота си. Започваш да копнеш за неща, за които не бива. Потупа Джордж по рамото. Стига сме говорили за това. Защо не си намерим маса, докато дамите клюкарстват? По това време на деня, Странно приемницата не бе пълна и лесно намериха места. Джаред се възползва от препоръката на Джордж и поръча каквото жените биха харесали, а после реши да се възползва пълноценно и от факта, че е насаме с младежа. Баща ти от кога е болен, Джордж определено се затвори в себе си. Аз? Ами? От известно време. Всъщност, отдавна. Отдавна не звучеше като неразположението, което Ана бе описваше значи е сериозно. Отбеляза той, съчувствайки на момчето. Не, искам да кажа. Да, усмихна се плахо. Не знам как да го определя. Странно. Въобще ли не ходи в пивоварната? Понякога ходи, когато не, се чувства зле, а през останалото време ходи леля ти, така ли? Ти придружаваш ли я? Не. Изражението му беше огрижено. Джаред добре помнеше времето, когато го изпратиха на училище, вместо да го оставят вкъщи да помага на семейството. Защо не? Защото всички твърдят, че било прекалено опасно за мен. Според майка му и леля му излизаше, че доста неща са прекалено опасни за горкия Джорди. А ти се питаш защо е прекалено опасно за теб, а не е прекалено опасно за една жена. Не съм казал подобно нещо. Но долната му устна потреперваше и Джаред се досети, че му е минавало през ума. Самият Джаред щеше да се пита същото, ако беше на мястото на Джордж. Момчетата на 12 не обичаха да им се повтаря, че жена ще се справи по-добре от тях с нещо, дори да отговаря на истината. Според татко мястото на жената не е в пивоварната. Престраши се да сподели Джордж. Аха! Нищо чудно, защо Анабел винаги застава на Штрек, подхванели се темата. Независимо от всичко обаче, тя ходеше там. Дали брат и го позволява? защото няма друг избор заради болестта си. Или се налага Анабел да ходи поради други причини. За пореден път изпита чувството, че не знае всичко. А ти какво мислиш за присъствието на жени в пивоварната? Джордж премигна. Явно никой никога не го бе питал за мнението му. Не съм съвсем наясно, защото не ми е позволено да стъпвам там. На Леля Анабел сякаш и харесва. А според мама, добре се справя. А баща ти, той какво казва за нейната храброст? Зад гърба му се разнесе гласът на Анабел. Според него трябва да си намеря съпруг и да оставя пивоварната в ръцете на управителя. Анабел го погледна ледено. Не беше нужно да разпитваш племенника ми, за да го научиш, нали? Джаред посрещна погледа и вдигната вежда. Да, да, определено става дума за повече неща, отколкото изглежда на повърхността. Анабел крие някакви тайни. Въпросът е какви и как ще се отразят те върху него и плановете й. Възнамеряваше да разбере по един или друг начин. Глава 8 Анабел беше кисела заради глупостите, надрънкани от госпожа Кранли, а като завари Джаред да разпитва горкия Джорди, нещата се влушиха. Ако Джаред разбере истинската причина за проблемите на Лейк Ейл, никога няма да им помогне. Но едва ли ги е разбрал, защото иначе щеше да е сърдит. Върху лицето му нямаше изписан гняв, а само предпазливост, впрочем на лице още от началото на пътуването им. Чудесно, защото в момента имаха далеч по-големи грижи. Нося лоши новини, обяви тя тихо. Мъж, видял ни да играем карти в Лондон, е минал от тук тази сутрин. Разказал пред госпожа Кранли, че с нощи някоя си госпожица Ривър от Уъртън е играла на карти с теб в една странно приемница. На устните му за игра тънка усмивка. Госпожица Ривър, а явно е объркал ривър, което значи река, слейк, което значи езеро. Същевременно имената на градчетата се римуват. Забавно. Е, твоята всезнаеща приятелка госпожа Кранли, не е ли направила връзката? За щастие, не. И не ми е приятелка. Обаче нейният информатор е направил. Няколко неприлични инсинуации относно твоето скандално поведение към госпожица Ривър и сега госпожа Кранли е силно обезпокоена, задето пътуваме заедно с теб. В гласа й се прокраднаха горчиви нотки. По думите й ти си непоправим съблазнител на невинни души и трябва да те отпратим да продължиш, а ние да изчакаме пристигането на почтенския дилижанс. Лицето му придоби каменно изражение. Само проблясването на синьо-зелените му очи издаваха обзелия го гняв. Замики дожаля за него. Сигурно се чувстваше изтощен от толкова много клюки по своя дрес. Но същевременно единствената потерпевша от клюките ще бъде тя. Стига някой да направи връзка между госпожица Ривър от Уъртън и госпожица Лейк от Бъртън. Щеше и се да скастри госпожа Кранли за разпространяването на клюки, но по този начин само щеше да насочи вниманието на жената в нежелана посока. Това беше наказанието на Анабел, задето прие залога на Джаред. Трябваше да се досети, че мъжете в странно приемницата ще стигнат до неблагоприятни изводи, какво я поискал Женкар, като Джаред в замяна на сключения облог. Мъжете вечно предполагат най-неблагоприятни неща относно жените и беше редно тя вече да го знае. Особено когато догадките им не са далеч от истината. Вратата зад тях се отвори и Анабел простена тихо. Си си идва. Често казано, според мен трябва да си вървим. Не знам колко шум ще вдигне глупавата ханджийка, ако останем. А и така ще избягаме от глупостите й. С поглед, който не търпеше възражения, Джаред се облегна назад и скръсти ръце на гърдите си. Свикнал съм да ме одумват. Освен това вече поръчах. Усмихна се пресилено, а тя да си говори каквото иска. Няма да мръдна от тук, докато не си изям свинското печено. Сиси -си се приближи. Приятелката ми, милорд, едва ли ще каже нещо. Обясних и колко сте мил към нас и колко нелепи са клюките. Седна срещу Джаред, до Джорди. Госпожа Кранли не е глупачка. Ако изподеля колко сте благороден по характер, ще ми повярва. Анабел се съмняваше. Сиси нервно разгъна салфетка и продължи. Все пак добре стана, че не разпозна истинската самоличност на госпожица Ривър. Не е за вярване какви ужасни неща измислят и разпространяват хората, кълна се. Който и да е този окаян пътник, донесъл клюката, трябва да го застрелят. Анабел никога не би заложила нещо толкова непристойно като Сиси Сряза я Анабел и погледна Джорди. Сиси се изчерви. Вярно? Какво означава непристойно? Поинтересува се Джорди, както можеше да се очаква. Няма значение, Джорди, отвърна Сиси. Сядай. Госпожа Кранли няма да се държи невъзпитано. Обедена съм. Анабел въздъхна и се настани до джаред. Сиси бе склонна винаги да мисли най-доброто за хората, макар те да не го заслужават. Ще провериш значението на думата в речника, когато се приберем, посъветва го Анабел. Но аз и искам да знам сега, възрази той. Означава похотлив, обади се Джаред. Анабел го стрелна с неодобрение и за това добави. Мамъкът е достатъчно голям, за да му се съобщи, когато член на семейството му е бил обиден. Джорди изпъчи гърди. Точно така. Достатъчно голям съм, за да предизвикам мъжа на дуел. Не говори глупости, Джорди смъмри го си си. Пътникът отдавна си е тръгнал. И едва ли ще приеме да се дуелира с 12 годишен. Намеси се и Анабел суховато. Погледна Джаред изпепеляващо. Видя ли какво отприщи? След като Джордж осигурява вашата безопасност, дами, отвърна Джаред невъзмутимо. Редно е да започне да разсъждава като мъж. Няма да се получи, ако се отнасяте към него като към дете. Анабел се наежи, ала си си го, дари с усмивка. Колко мило, че приемате така добре нашия Джорди, милорд. Нали, Анабел? Да, много мило. Процеди Анабел през зъби. Не бих казал, отбеляза Джаред. Просто си припомням как се чувствах аз на 12. Това накара Анабел да се замисли. Наистина, какъв е бил Джаред на 12? Самонадеян като сега ли? Или по-здравомислещ? Спомена, че баба му го е отгледала от 13 годишен, беше ли се променил характерът му тогава? Никой не би преживял насилствената смърт на родителите си, без това да му повлияе. Или увлечението и по него я е караше да вижда у него дълбочини, каквито не съществуват. Внимавай, госпожице! Всяка клюка съдържа известна доза истина. Точно тогава се появи прислужник, готов да им поднесе храната. От госпожа Кранли, слава богу, нямаше и следа. Очевидно се бе задоволила само да предупреди Анабел и Сиси относно спътника им. Прислужникът поднесе първо бира. Анабел я помириса. Да, от госпожа Кранли можеше да се очаква да купува нискокачествено пиво. Отпи малка глътка и сбръчка нос. Беше прекалено заета с дегустацията, за да забележи как Сиси нареди на прислужника да върне една от чиниите в кухнята. Господарката настоя да я дам на негова светлост – Опита се да възрази мъжа и се наведе, за да постави чинията пред Джаред. Сиси грабна порцията преди човекът да успее да реагира. На него дай другата. Тросна се тя и започна да яде. Прислужникът свира мене и постави друга чиния пред Джорди. Храната е една и съща, мамо. Обади се момчето. Казах на лорд Джаред, че обичате свинско печено. Така е. Потвърди Сиси и хапна още едно парче, но направи гримаса. В този миг Джаред присви очи. Протегна ръка, взе чинията и се взря в нея. «Не бива да ядете това», обяви той. Именно тогава Анабел се вгледа по-внимателно. Месото имаше съмнителен цвят, а от миризмата му и се повдигна. Погледна другите чинии, но ястието изглеждаше прилично. Клюкарката госпожа Кранлини сервира развалено месо, сиси. «Как смее?», възкликна Анабел. «Ще й дам да се разбере!» Анабел понечи да стане, но Джаред я спря. Порцията не беше предназначена за госпожа Лейк, а за мен, отсече той. Станала е някаква грешка. Обади се Сиси немощно. Единствената грешка е, че допуснах да спрем тук. Джаред се изправи и изсипа съдържанието на чинията в близката кофа за буклук. После отиде до Сиси и й подаде ръка. Хайде, тръгваме. Ще спрем и ще хапнем в следващото градче. Изпълнена с благодарност, Сиси го остави да я отведе от масата без повече възражения. Колко хапна? Поинтересува се Анабел, докато се насочваха към вратата. Не много. Отвърна снахай. Но може и да е достатъчно. Намеси се Джаред. Прощавай, госпожо Лейк. Първоначално не схванах какво правите. Погледът му стана мрачен. Не очаквах приятелката ви да предприеме драстични мерки, за да ви изтръгне от лапите ми. Тя със сигурност не е искала да не си посмяла да се извиняваш от нейно име. Скастри Анабел. Не виним теб, Сиси. Така наречената ти приятелка плаче да бъде застреляна. Стигнаха до входа, където госпожа Кранли гледаше джарет със злобен поглед. Той се напрегна. Освободи се от ръката на Сиси и тихо нареди на Анабел. Вие тримата се качете в каретата. Ей, сега ще ви последвам. Хареса ли ви яденето, милорд? Попита нахално хаджийката, докато Анабел отвеждаше Сиси и Джорди към каретата. Следващия път, когато възнамеряваш да отровиш някого, мадам, чу го Анабел да изрича. Погрижи се да дадеш ясни указания на прислужника. Преди да успея да я спра, госпожа Лейк хапна няколко залъка от свинското, предназначено за мен. Анабел хвърли поглед назад и видя как госпожа Кранли силно пребледнява. Гневното изражение на Джаред стопли сърцето й. Надявам се да си доволна от глупавия си план. Да спасиш приятелката си от вредното ми влияние. Ако тя почине, ще те обвиня в предумишлено убийство. Чули ме добре? Милорд, не възнамерявах. Не биваше. Анабел помогна на снаха си да се настани в каретата. Си си изглеждаше добре в момента, но Анабел се притесняваше съвсем в стила на Сиси Бе да се опита да прикрие поведението на приятелката си и да поеме вината. А не биваше. От край време Анабел не харесваше госпожа Кранли, а сега направо я е мразеше. Кой прави подобни глупости? И то само заради някакви клюки. Тази жена бе малумна, но Сиси не го съзнаваше. Джаред веднага се досети какво става и реагира. Явно наистина бе свикнал да говорят какво ли не по негов адрес. След като Анабел бе чула всевъзможни слухове за него чак в Бъртън, значи всеки бе запознат с тях. Но в случая инцидентът стана заради нея. Тази мисъл не й даваше мира, докато пътуваха към съседното градче. Си си хапна добре, когато спряха, ала Анабел продължаваше да се чувства виновна. Нищо подобно нямаше да се случи, ако не бе приела проклетия залог. Същевременно обаче без залога нямаше да убеди Джаред да дойде в Бъртън просто и се искаше да бе премислила какво ще последва, ако се разчуе какъв е залогът. Поздрач спряха в покрайнините на Давентри, в странно приемница препоръчана на Джаред. Той на е две стаи. Една за себе си и втора за Сиси, Джорди и нея. Анабел се чувстваше, особено мъж да се грижи за нея и близките й. На практика Хю бе изоставил напълно това задължение, а Рупърт никога не бе имал възможност да ги поеме. Напоследък все тя вземаше нещата в свои ръце, уреждаше каквото трябва. Колко приятно бе да остави друг да се нагърби с подобна отговорност. А като си има предвид, че тя го насили да е тук, въпреки нежеланието му, Буца заседна в гърлото й, когато четиримата тръгнаха да се настанят за нощувка. Джаред се насочи към неговата стая. Сиси, вие с Джорди вървете. Ще разменя няколко думи с негова светлост. Сиси е хвърли озадачен поглед – но хвана Джорди за ръка и го поведе по коридора. Анабел пое в обратна посока. Джаред! извика тя, докато той отключваше вратата на своята стая. Спря на прага и се обърна. Какво има? Искам да се извиня. Погледна и развеселен. За какво? Първо, задето отново те превърнах в обект на хорските клюки. Честна дума, не допусках, че някой извън Лондон ще чуе за нашата игра на карти. Не очаквах хората да разберат как ти и аз искам да кажа. Млъкна и изчака двама души да минат край тях в коридора. Те не пропуснаха да ги изгледат с любопитство. Щом изчезнаха, тя му направи знак да влезе в стаята и притвори вратата, за да им осигури известно уединение. Не биваше да приемам условията на залога ти, Изстреля тя направо. С усмивката му се появиха тръпчинките. Аз не биваше да ги предлагам, но стореното, сторено няма смисъл да съжаляваме сега. Но заради мен, госпожа Кранли, не говори абсурди. Нито ти, нито снахати сте виновни. Госпожа Кранли има ниско мнение за мен и съпътстващите ме клюки и бяха добре дошли. Яд ме е обаче, че въвлече близките ти. Моля се злонамерените действия на тази жена да не повлекат неблагоприятни последствия за госпожа Лейк. И аз, разтрепервам се от мисълта какво щеше да стане, ако не беше забелязал разваленото месо и не се беше намесил. Страшно съм ти благодарна. Тръгна към вратата, а той подхвърли зад гърба й. Не забравяш ли нещо? Моля, обърна се тя. На устните му се появи лукава усмивка. Има и други неща, за които да ми благодариш. Какви, например? Забавлявах племеника ти, докато вие двете клюкарствахте по моя адрес. Беше прав. Благодаря и за това, милорд. Сблеснали очи, той се приближи прекалено близко. Освен това ви отвеждам в бъртан, като ви осигурявам удобствата на каретата на брат ми. Пулсът ти се ускори. Благодарността за това се полага на брат ти. Но аз го уредих. Хвана я през кръста. Знам отличен начин да ми засвидетелстваш благодарността си. Да напиша сонет във възхвала на щедростта ти ли. Попита тя кокетно, докато сърцето й биеше лудо. Той се засмя и докосна сусни ухото й. По-скоро нещо друго. Промълви дрезгаво, от което я полазиха сладостни тръпки. Да ти сваря специална бира. Имах предвид нещо по-лично. След тези думи покри устните и със своите. Глава 9. Джарет му омръзна, тя да се отнася към него с вежливата любезност, подходяща за бизнес партньор. Цялото й оживление днес бе свързано с плановете и за пивоварната. Насочваше всичките си нежни думи само към племеника и снаха си. Тя се държеше все едно с нощи в коридора, не се бе е случило нищо и това го огнетяваше. Изгаряше от желание да й напомни как тогава въобще не се държа делово с него. Целуна я, а тя се разтопи в ръцете му, както се разтапяше и в момента. Доставяше му огромно удоволствие да я притиска към себе си, а тя да го държи за реверите на жакета и да му поднася копринените си устни. Той неволно простена от страст. Нейният топъл сладък аромат го опяняваше. Въобще не бе като на другите жени, а нещо далеч по-майно. По Навяваше представа за портокали за мед. Нещо, което всеки мъж с удоволствие би сложил в устата си. Искаше да я опознае цялата, да докосне с усни меката кожа на шията й, да гризне ухото й. Целуна е още по-страстно. Тя си пое задъхано въздух и се вкопчи още по-здраво в жакета му. Същевременно успя да промълви. Май изказах достатъчно. Благодарност за помощта ти, Милорд, тогава е мой ред да ти благодаря за твоята помощ. Отвърна той и плъзна устни по шията й. Не съм заслужила с нищо такава благодарност. Но отвръщаш на целувките ми. Заради целувките, които получавам. Сега вече тя дишаше очестено. После сякаш се сепна. Това е опасно. Докъде ще ни доведе? Той знаеше отлично докъде иска да стигне. Желаеше я в леглото си, да усети тялото и до своето, да се разтвори за него да стигне до върховната наслада. Не, да отведе и двамата до върховната наслада. Постави длан върху гърдата й. Анабел застина. Не бива да го правим. Опита се тя да отмести ръката му. Той само изръмжа тихо и отново се нахвърли върху устните й. Този път по-ненаситно, по-жесточено. Тя се размекна в прегръдката му. Боже, желаеше го толкова, колкото и той нея. Това го възбуди още повече. Държеше се хладно с него, когато близките й са наоколо, но сега се оставаше напълно в ръцете му. Заигра се с гърдата й и усети как зърното изпъква и докосва дланта му. Канеше се да я притисне към стената й. Лелю Анабел, лорд Джаред. Тук ли сте? Долетя глас от коридора. Едва му стигна времето да я пусне и да отстъпи преди Джордж да застане пред открехнатата врата. Анабел се изчерви и хвърли пълен супрек поглед към Джаред. Подяволите! Той се опита да прикрие с жакета на бъбналата си ерекция. Какво става тук? Попита Джордж с Васил Вежди. С изкуствена усмивка Анабел отговори. Негова светлост и аз обсъждахме. Майка ти. Погледът на момчето стана тревожен. Мама е болна. Трябва да дойдеш. Разбира се. Откликна Анабел, докато се опитваше да приглади косата си. В коридора спря и се обърна. Идваш ли, Джорди? Тъмните очи на момъка бяха впити в лорд Джаред. Ще дойда след секунди. Джаред бе готов да изругае. Нима, сега ще го мъмри едно момче. Едва ли. Не беше негова работа какво правят той и Анабел насаме. Джордж затвори вратата и се обърна към него. Искам да знам, милорд, какви са намеренията ви относно Леля ми. Намеренията му. Ерекцията му ми го изчезна. Не знам какво си въобразяваш, момко, но... Знам кога един мъж току-що е целувал жена. Прекъсна го Джордж разпалено. Ако момчето не го гледаше така сериозно, Джаред щеше да прихне. Значи знаеш така ли? Да не би да имаш огромен опит в тази насока. Джордж се изчерви, но явно реши да не отстъпва. Не е нужен опит. Не съм сляп. Ай ви се носи славата какви успехи имате сред жените. Наясно съм, но репутацията на леля ти е непокътната. Нали не мислиш, че би позволила? Да ви позволи? Не, няма. Но това не означава. Да не намекваш, че натрапвам вниманието си на Лелети. Знам какво видях. Отвърна Джордж с ковано. Въобще не си наясно, момче. Сряза го Джаред. Какво става между Лелети и мен е наша работа. Ти нямаш думата. Вие казахте да започна да мисля като мъж. Момчето изправи рамене. Точно това правя. Ако татко беше тук, и той щеше да постъпи по същия начин. Ако намеренията ви не са почтени. А ако са, озъби се Джаред. Това пък защо го изтърси? Джордж го погледна с надежда в очите. Тогава нещата са различни. Да разбирам ли, че намеренията ви са почтени? Усетил се притиснат въгъла. Джаред свъси вежди. Защо да дава обяснение на някакво момче по дяволите? Ще прави каквото иска, както винаги е действал дори ще се възползва от думите на момъка, за да се наредят нещата както иска. С Леля ти имаме да уточняваме някои неща, Джордж, за това ще съм ти благодарен да не огласяваш намеренията ми. Нямаше да допусне момчето да хукне да обяви на Леля си, че Джаред възнамерява да я охажва. Я, момчето кимна. Чудесно. Обобщи Джаред и посочи вратата. А сега най-добре върви при майка си. Да, сър. Напрага спря и се обърна. Ако се ожените за Леля, ще ми станете чичо. Джаред едва се въздържа да не простене. Да, такъв ще бъда. Бог да му е на помощ. Фада вероятно има отделно място за мъже, които лъжат 12 годишни момчета и изпитват похотливи желания спрямо девствената им Леля и не възнамеряват да сложат край нито на лъжите, нито на обзелата ги поход. Докато вървяха към стаята на дамите, оттам се чу шум от мъчително повръщане с пребледняло лице, Джордж ускори крачка. Момчето влезе във всекидневната, а Анабел изкочи от спалнята и затвори вратата след себе си. Преди това обаче Джаред успя да зърне наведената над нощно гърне госпожа Лейк. Стисна зъби от яд. Ако някога пак види онази клюкарстваща кучка госпожа Кранли, ще й даде да се разбере. Как е тя? Попита той Анабел. За жалост не е добре. Как да й помогнем? Ако накараш ханджията да извика лекар, веднага отивам. Прекъсна е Джаред. Върху бледото лице на Джордж се изписа страх. Искам да я видя. Не сега, Джорди. Анабел погали момчето с такава нежност, че гърлото на Джаред се сви. В момента иска да е насаме с мен. Ще се оправи, когато разваленото месо излезе от организма й. По тона й обаче Джаред се досети, че не е толкова сигурна. Слушай, младежо, обади се той. Защо не дойдеш с мен, за да осигурим лекар за майка ти? «После ще поръчаме обяд. Погледна към Анабел. Ти какво би желала? В момента не съм в състояние да хапна нищо, поклати тя глава. Вие двамата вървете. Ханджията веднага прати да повикат лекар, а после им предложи безплатен обяд. Двамата се нахраниха мълчаливо. Накрая прислужничката донесе боровинков па и Джордж едва не се разплака. Мама обожава боровинков пай схлипа той. Щоме в състояние да се храни, веднага ще й поръчаме». Джордж вдигна очи и погледна Джаред. «Нищо ли не можем да предприемем? Защо не се върнем и не накараме приставът да накаже госпожа Кранли?» Джаред определено изпитваше същото желание. «А какво ще стане, ако майка ти има нужда от нас, докато ни няма? Ами ако се наложи лелят и да прати да повикат баща ти? Трябва да останем тук, ако им потребваме. Прав сте! Впи поглед в чинията!» Но Леля Анабел няма да прати да повикат татко. А и той няма да дойде, даже и да го извикат. Защо не? Прекалено болен е, за да пътува ли? Поинтересува се Джаред. Джордж го изгледа свирепо. Не желая да говоря за него, по дяволите. Достатъчно лошо е, че мама е болна и може да умре, но татко. Момчето се разплака и Джаред се стресна. Стига, стига. Тя няма да умре. Не беше сигурен какво друго да направи. Затова постави ръка върху кокалестото рамо на Джордж и го стисна. Ще се оправи, трябва и само почивка и после ще бъде напълно здрава. Джордж успя само леко да кимне. Джаред разбираше паниката му от състоянието на майка му, но реакцията при споменаването на болестта на баща му беше необяснима. Та нали според Анабел не беше живото застрашаваща, Джаред се напрегна. Ами ако това е тайната, която Анабел крие. Ако мъжът умира, това обяснява защо не е пратил писмо, с което да й дава пълномощия. Обяснява и защо всички стават така неспокойни, споменели се името му. Но защо тя мълчи по въпроса? Вероятно се опасява Джаред да не се откаже да се слее с пивоварна, на път да бъде продадена. Или се опасява, че ще закупи лейк ейл на неизгодна за тях цена, като разбере в какво плачевно състояние се намира. Тя нямаше защо да се опасява в тази насока. В момента пивоварна Плъм 3 не разполагаше със свободни средства да да купува нова пивоварна, но той нямаше право да участва в плана на Анабел, ако законният собственик не вижда успех в начинанието. Това щеше да доведе до невъобразими кошмари. Погледна Джордж, който старателно избърсваше последните сълзи и се запита дали да продължи да разпитва момчето. «Защо не поиграем на карти, младежо?» Така ще убием времето, докато лекарят или лелят и ни кажат какво е положението. До, бре, съгласи се момчето, и бихте могли да ми разкажете за брат си. Онзи, който се състезава с коне и двоколки. Непременно, увери го Джаред. Джордж се насили да се усмихне. Джаред се сети за отвратителните седмици, последвали смърта на родителите му, когато намираше оттеха и в най-малката проява на внимание от страна на по-далечни хора дяволите да го вземат. Точно сега нямаше право да тормози повече момчето. Джордж сигурно е паникьосан от перспективата и двамата му родители да умрат и да го оставят съвсем сам на този свят. Джаред ще изиска обяснение от Анабел, когато цялата тази бъркотия приключи. Пет часа по-късно тя дойде да ги потърси и сякаш остана доволна да открие как той забавлява Джордж. Усмихна им се, но видът и го притесни. Кичори коса се спускаха по бледите и страни, а очите й бяха мътни от тревога. Лелю Анабел, скочи Джордж от масата. Как е мама? В момента спи. Това никак не обясняваше на къде отиват нещата, както и двамата добре знаеха. Ела, седни, предложи Джаред. Изглеждаш ужасно. Още докато го изричаше, трепна. Нямаше основание да говори така невъзпитано. Тя вирна вежди. Колко мило. Направо ме размекна. Извинявай. Не исках да прозвучи така. Явно се налага да хапнеш нещо. Сяда и ще ти поръчам. Не сега. Сиси си още има треска. Може би по-късно, когато се уверят, че всичко е наред. Напротив, точно сега настоя, той и я подкани да седне. Въобще няма да си полезна на снаха си, ако и ти се разболееш. Макар и неохотно тя се съгласи, но когато прислужничката й поднесе път пъдък с грах, Анабел почти не докосна храната. Всъщност слязох, за да те помоля за услуга, милорд. Призна тя плахо. Щеше му се да престане да го нарича милорд. Само преди часове ръката му бе върху гърдата й. Каквото кажеш? Ще възразиш ли, Джорди, да спи при теб тази нощ? Той се поколеба. Щеше да е пълен негодник, ако откаже. Не, естествено. Насили се Джаред да се усмихне. Но, Лелио Анабел, искам да спя при теб и при мама. Възнегодува момчето. Ще си починеш по-добре, ако си в стаята на негова светлост. Обясни тя уморено. А и така ще е по-добре за майка ти. Вероятно беше права. Джаред нямаше да си почине добре, но не биваше да се оплаква при стеклите се обстоятелства. Хайде, младежо, дръж се като мъж. Мъжете не спят при майките си, нали? Джордж преглътна, но събра сили да изправи рамене. Така е. Не се безпокой за нас. Обърна се Джаред към Анабел. Умеем да се забавляваме ще изпием по халба 2 и ще поиграем на 21. Може и да пофлиртуваме с прислужничките. Анабел се разсмя. Явно според теб, така е редно. Но все пак успях да те разсмея. Обърна и внимание той. Само защото съм толкова изтощена, че съм готова да се засмея на всичко. Призна тя. И все пак го погледна ласкаво. Опитай се да поспиш малко. Посъветва я той, като се постара да не си я представя по нощница. Ние ще се справим, кълна се. Благодаря, за дето ще се погрижиш за него. Анабел се изправи. Най-добре е да се качвам. Лекарят предписа лекарство, което си си трябва да пие през два часа. Тръгна към стълбището, но се обърна да го погледне извинително. Длъжна съм да те предупредя. Джорди Рита. Тогава и аз ще го ритам. Откликна Джаред. Забелязал ужасения поглед на Джордж, побърза да добави. Не се безпокой ще преживеем някак. Но очевидно се очертаваше неспокойна нощ. Глава 10. Следващите 24 часа Анабел бе заета да изпразва нощното гърне и да бърше изпотеното от треска чело на Сиси. В края на втория ден, в странно приемницата, Анабел задряма на стола до леглото на болната. Няколко часа по-късно се събуди от отварянето на прозорец. Сиси бе станала от леглото. Какво правиш? Попита тя и побърза да застане до снаха си. Тук е като в пещ, отвърна Сиси. Трябва ни въздух. Анабел докосна челото на Сиси и изпита силно облегчение. Треската ти е преминала, температурата ти е спаднала, но цялата съм потна. Сиси се върна в леглото, зависа и потупа мястото до себе си. Хайде, и ти имаш нужда от сън. Изведнъж се надигна. Джорди, още ли е в стаята на негова светлост? Да, горкият човек. Последният път, когато го видях, определено изглеждаше измъчен. Въпреки това, отново я е накара да седне и да хапне. Всеки път, когато отиваше да го осведоми за състоянието на Сиси, той проявяваше съчувствие. Освен това, се погрижи прислужницата да й носи чай в стаята. Не се ли опасяваш, че Джорди неволно ще сподели нещо с негова светлост и ще разкрие какъв всъщност е проблемът с Хю? Разтревожи се Сиси. Анабел въздъхна, и се настани в леглото. Да, естествено, но нямаме избор. Вече много часове прекараха заедно. Каквото е имал да казва, Джорди вече го е казал. Загледа се към тавана. Джаред навярно е прав. Джорди Май вече порасна достатъчно и може да му се има доверие. Джаред. Повтори тя много значително. Анабел поруменя. Ние, т.е. той предложи да не сме толкова официални един към друг, като се имат предвид обстоятелствата. Така значи, отбеляза си си развеселено. Нищо не означава. Побърза да я уверя на Бел. И понеже си си само и сумтя, тя се почувства длъжна да добави. Сериозно. Не си въобразявай, че има нещо между него и мен. Защо не? Редно е отдавна да си омъжена. Говориш съвсем като Хю. Знаеш защо не се женя? Да. Но фактът, че имаш син, няма да спре подходящия мъж. Щом те иска, ще приеме и Джорди. Няма ли да ти липсва? Да, естествено. Но ти се държиш толкова майчински към него, колкото и аз. И ще е добре дошъл да идва да ни вижда. Винаги съм гледала на него като на твое дете. Но в неговото съзнание, той е твой. Въздъхна Анабел. Безмислено е обаче да го обсъждаме. Те първо предстои да открия подходящия мъж. Това определено не е негова светлост. Син на Маркис да вземе обикновена производителка на бира, няма начин. Освен това, този тип мъже не се женят. Той беше съблазнител. И част от нея бе заинтригувана да разбере дали се люби така добре, както и се целува. Откакто докосна гърдата й, я обзе безпокойство и тя напълно загуби самоконтрол. Сега мислеше единствено колко е прелесно да се притиска към възбуден мъж, който без съмнение желае. Както и тя го желае. Щеше и се да я беше обладал там, притисната към стената. Простена тихо. Луда ли е? Защо я е кара да се чувства, както не се бе чувствала, откакто беше с Рупърт? Толкова и липсва това усещане. До този момент не си бе давала сметка до каква степен купне е мъж да я докосва интимно. Боже, потреперваше от мисълта, как за малко не ги заловиха. Дали Джорди подозира какво бяха правили? Щеше и се да знае за какво си говорят. До сега нямаше възможност да попита Джаред, но ще го направи, отдаде ли се случай. Нямаше съмнение. Този мъж беше опасен. Събуждаше у нея една буйна, дива страна, която търсеше освобождение. Но подобни въжделения нямаше да доведат до нищо добро. За един мъж бяха позволени, той можеше да вземе каквото иска, после да си закопчее панталона и да изчезне. За жена подобна среща е направо страшна, както Анабел добре знае. Защо смяташ, че Негова светлост не е от типа мъже, които се женят? Наруши мислите и си си. Защото като залог поиска от мен да прекарам нощта в леглото му. Защото погледне ли ме, цялата пламвам. Защото ме кара да изпитвам чувства, които никой почтен мъж не би пробудил у мен плюс плюс плюс. Баба му е поставила ултиматум на него, на братята и сестрите му. Или да се задумят или ще ги изключи от завещанието си. Съгласила се обаче да го освободи от това условие, ако ръководи пивовар на Плъм 3 в продължение на година. И понеже той се е съгласил, подозирам, че е настроен враждебно към съпружеския живот. Си си забели очи. Всички мъже са настроени враждебно към съпружеския живот. Не и Рупърт, възрази тя, но не бе до край сигурна. Рупърт беше момче, а не мъж. Напомни си си предпазливо. Момчетата са прибързани отговаряше на истината. Защо иначе хукна да участва във войната и я остави сама да се грижи за себе си? Джаред определено не прибързваше. Освен когато я притискаше към стената, целуваше я и я милваше. Подяволите, защо не престане да мисли какво се случи? Каквато и да е причината, Джаред определено не се интересува от обвързване с брак. Вероятно не си забелязала, но като цяло ергените не са склонни да наглеждат деца – а той се захвана с Джорди, за да ти помогне. И на теб. Сиси се засмя. Не мен ме следва с поглед. Не на мен се мръщи, когато се спомене голямата ти обич към Рупърт. Не с мен флиртува. Говориш глупости. Сопна се Анабел, но сърцето й биеше очестено. Само да знаеше Сиси. Той е женкар, а те флиртуват с всяка фуста. Освен това, вероятно смята, че като се грижи за Джорди, ще можем по-скоро да тръгнем от тук иска да изпълни до край условията от залога. Трябва да си повтаря именно това, докато го повярва. Говори каквото искаш. Сведе очи си си. Според мен ти се отдава шанс и е най-добре да го грабнеш, докато имаш възможност. Все пак не ставаш по-млада. Благодаря, за дето ми го напомни. Все някой трябваше да го направи. Промърмори си си сънено и се унесе. Редно бе и Анабел да постъпи така, защото не се знаеше какво ги очаква утре но споменът за целувките на Джаред и пречеха да заспи. Стига, това определено е лудост. Държеше се като безмозъчна девойка, в плен на романтични мечти. Нищо добро няма да последва. Само глупачки биха възлагали надежди на нехрани майко като него. Това бе последната й мисъл, преди и тя да заспи. На следващото утро лекарят обясни и на нея, и на Джаред, че макар състоянието на Сиси да се подобрява, нужно е да изчака още ден преди отново да седне в карета и да се друса по пътищата. Новината сигурно не зарадва Джаред, но Джорди я прие доста по-зле. Оставиха Сиси и се отправиха към трапезарията. Джорди крачеше навъсено пред тях. Не искам да прекарам още един ден тук. Ще умра от скука. Никой не умира от скука, Джорди. Напомни му Анабел уморено. Ще играем на карти, предложи Джаред. Джорди пъхна ръце в джобовете и отсече. Омръзна ми. Джорди, не се дръж невъзпитано. Смъмри го Анабел. От страна на негова светлост е мило да го предложи. Създалата се ситуация не е приятна, но се налага да се приспособим. Съжалявам, промърмори Джорди, макар и не особено, убедително. Защо не излезем да пояздим? Да подишаме малко въздух. В подножието на стълбището се засякоха със собственика на странно приемницата. Надявам се ваша светлост да се чувства удобно. Определено, увери го Джаред. Кажи, но около има ли нещо за гледане, което би допаднало на млад господин? Надбягване. Състезание по стрелба. Още по-добре, ако има кръв и хаос. Ханджията се засмя. Ами днес е пазарен ден. Разпродават добитък. Ще колят крави и прасета. Анабел направи гримаса, а Джаред се ухили. Е, все ще предлагат и други неща на пазара. О, да, милорд. Пълно е с сергии, с всякакви стоки. А един мъж води понякога алигатор като зрелище. Какво е алигатор? Веднага полюбопитства Джорди. Екзотично животно, което живее в някои части на Америка. Нещо като голям, люспест гущер. Джаред сниши глас таинствено. Много са опасни. Не знам дали да рискуваме. О, непременно. Лелю Анабел, Нека да отидем да видим алигаторите. Моля те, защо не? Съгласи се тя. След като Джаред разпали надеждите на момчето, тя се помоли на пазара да има такова същество, иначе Джорди нямаше да спре да опява. Веднага след закуска се отправиха към Хай Стрит. Наистина имаше Сергий с какво ли не? Плетени дантели, украсени къмшици за езда, кожени изделия, търговци на пернати, фермер с прасенца за продан. Джорди спираше пред всяка Сергия. Не я остави с Джаред насаме, нито за секунда. Определено бе отличен компаньон. Джаред беше необичайно тих. Няколко пъти тя улови изучаващия му поглед върху себе си. Леко се обезпокои. Тези двамата какво точно бяха обсъждали вчера? От нея им известно време да намерят мъжа с алигатора. Анабел установи, че описанието на Джаред е съвсем достоверно. Съществото, приличащото на дракон, беше дълго около 2 метра, а моцуната му, му бе вързана с въже, защото имаше страшни остри зъби. Войник с дървен крак, който водеше животното зверига, обясни, че се е здобил с него след битката при Ню Орлиънс. Тогава беше мъничък, уточни той. Майка му загина от орадеен огън и аз го прибрах. С мен е вече десета година. Наведе се и се ухили на Джорди с беззъбата си уста. Искаш ли да го погалиш, момко? Ще ти струва само шилинг. Аз ще ти дам шилинг, за да го държиш далеч от него. Намеси се бързо, Анабел. Няма да го нарани, госпожице. Уверия войникът. Нахраних го преди да дойдем на пазара. Не търси храна, а и устата му е здраво вързана. О, Лелио, Анабел, нека го погаля. Моля те, дай първо аз да го пипна. Предложи Джарет и подаде шилинг на мъжа. После Леля ти ще реши дали да позволи ти на теб. Джаред се наведе и прокара ръка по главата на съществото. То само примигна от допира и Джорди се обърна към Анабел. Нека и аз. Моля те, моля те. Добре. Склони, макар и леко неохотно тя. Това веднага привлече тълпа, жадна да наблюдава зрелището. Джорди се държа страшно смело и няколко пъти погали алигатора по главата. Джаред пусна шилинг в протегнатата ръка на войника. Анабел се напрегна само за три дни заедно Джорди и Джаред очевидно се бяха сприятелили. Не стига, че бащата на Джорди се бе превърнал в безотговорен и меланхоличен пияница, а ми сега очарователен нехрани майко си бе намерил място в сърцето на момчето, без да го е грижа какво ще последва, когато се върне в Лондон. Джарет я погледна закачливо и подаде още един шилинг на войника. Това е и дамата да го помилва, обясни той. Тя сва вежди. Ти си луд, ако си въобразяваш, че ще докосна това същество. Стига, къде ти е приключенският дух? Подразния Джаред. Думите му я сепнаха. Някога тя каза абсолютно същото на Рупърт, когато той отхвърли предложението и да го последва. Джорди и сумтя. Никога няма да накарате Леля Анабел да го погали. Момичетата се страхуват да правят подобни неща. Глупости! възрази Анабел разпалено. Наведе се и потупа главата на алигатора. За нейна изненада кожата му се оказа мека при допира. Докато прокарваше длан по главата на животното, Джорди я гледаше изненадан. Доста доволна от себе си, тя му се усмихна самодоволно. В този момент съществото извърна глава и тя и Джорди отскочиха списък назад. Явно ви харесва, госпожице. Засмя се войникът. Обикновенно не обръща внимание, когато някой го гали. Няколко души от тълпата също се кандидатираха да погалят страховитото същество. Джаред, Анабел и Джорди продължиха разходката си. По едно време, Джорди хукна напред да търси нови, вълнуващи гледки. Джаред се обърна към нея и тихо попита: Винаги ли постъпваш така? Как? Стисна ръката й, преметната през неговата. Приемаш всяко предизвикателство, отправено от мъж. Няма да допусна Джорди да ме смята за страхливка. Естествено, ухили се той. Не би допуснала 12 годишен хлапак да ти се наложи. Тя и сумтя. Не разбираш. Ако не приемаш предизвикателствата му от време на време, той се изпълва с самодоволство, започва да командва и става нетърпим. Всъщност, доста като теб. Аз пък кога съм те командвал и съм се държал нетърпимо? В офиса на пивоварната. В странно приемницата, преди да приема залога. Също. Признай, ако не бях приела залога, щеше да ме отпратиш да ме посъветваш да се държа като добро момиче и да се прибера в Бъртън. Така трябваше да поступя. Свъси вежди той. Но тогава нямаше да спечеля каквото искам, нали? Но и нямаше да рискуваш репутацията си. Понякога се налага жена да рискува репутацията си, за да получи желаното. Погледна към Джорди, захласнал се пред Сергия със седла. Сниши глас. Като говорим за рискове, какво ти каза Джорди, след като ни завари в стаята ти? Нищо съществено. Отвърна прекалено неангажиращо той, което подсказваше обратното. Не може да не е казал нещо. О, я там жена продава бира в бурета. Джордж, ела с нас. Подвикна той и момчето веднага се подчини. Ще проверим дали унази жена вари собствена бира. Дяволите да го вземат този негодник. Вече беше убедена, че се разговаряли за нещо важно. Защо да ме интересува дали сама приготвя бирата? Възнегодува Анабел на глас. Нарича се проучване. Ако се занимава с биропроизводство, ще е наясно какъв вид се търси тук. Информацията й може да ни послужи в бъдеще. Признавайки логиката в доводите му, тя остави Джаред да я отведе до Сергията с бира. Оказа се, че жената не само продава продукцията си на пазара в Давентри, но и обикаля другите пазари в графство Стафърдшир. Докато Джарет я разпитваше подробно за бизнеса, Анабел го слушаше изненадана. За човек, захванал се от скоро са за той знаеше доста за търсенето на пазара, в което тя не бе силна. Почувства се неспокойна. Ами ако приеме да се слее с Лейк Ейл, а после прецени, че планът я е уязвим, не бе изключено да се окаже прав при това. Джорди поиска няколко монети и тя разсеяно му ги даде, прекалено погълната от разговора с търговката. Съвсем скоро обаче отчете, че Джорди се е отдалечил. Обърна се точно на време, за да види как момчето подава монета на мъж, седнал зад масичка, с три обърнати на пръстника върху нея. Мъжът постави грахово зърно под единия и започна да ги размества. Какво прави това момче? Зачуди се тя неволно на глас. Джаред проследи погледа й и свъси вежди. Преди тя дори да успее да реагира, той се отправи към масата, около която се събираше малка тълпа. За ней на изненада той се спъна и прекатури масичката. Бързо последва Джаред и го чу да казва. Извинявай, бях непохватен. Мъжът промърмори нещо в смисъл да внимава, а Джорди се наведе да му помогне да вдигне масата. Точно щях да спечеля, лорд Джаред, оплака се Джорди. Споменаването на титлата на Джаред накарат мъжът да се огледа неспокойно. Е, наистина много жалко въздъхна Джаред. Май ти провалих играта. Погледът му стана леден, когато го насочи към мъжа. Върни му парите, господине. Мъжът пребледня, но връчи монетите на Джорди без да промълви дума. Джорди се обади. Като я вдигнем аз отново. Няма да я бъде младежо. Джаред го хвана за ръката. «Леля ти иска да си вървим. Нали госпожи Целейк? Озадачена от странната случка, Анабел отвърна. Да, да, разбира се, Хайде да се прибираме. Джаред издърпа недоволния Джорди през тълпата и се отдалечи толкова бързо, че Анабел едва успя да ги догони. Поснете ме, протестираше Джорди. Ще спечеля. Не и на тази игра, момко. Замислена е така, че да ти вземе парите. Джорди спря да негодува, а Анабел се намеси. Но това е ужасно. Редно е да предупредим другите. Не те съветвам. Процеди през зъби Джаред. Защо не? Всеки, който предлага тука има, Тук няма, има съучастници наблизо, готови да се намесят, ако нещата се объркат. Няма да се поколебаят да ти забият нож в гърба, ако се налага. Сигурен ли сте, че е мошеник? Не се примиряваше Джорди. Напълно. Непрекъснато се разиграва по улиците на Лондон. Колкото и внимателно да следиш на пръсника, граховото зърно се оказва там, където разиграващият е решил. Джорди го погледна с широко отворени очи както вие правихте с картите с нощи ли? Джарет изруга тихо, но призна. Точно така. Хайде да отидем в магазина за шапки. Искам да купя нещо на госпожица Лейк. Чакай, чакай, обади се Анабел. Какво точно си правил с картите? Негова светлост ми показа как да държа долната карта след цепене, да раздам и... Научил си го как се мами на карти, възкликна възмутена Анабел. Само за да знае как действат мошениците. И къде точно щеше да попадне на такива? В игралните салони ли? Джаред свира мене. Те са навсякъде. Не знаеш кога младежът ще налети на мошеник. Няма нищо лошо Джордж да е наясно. Фактът, че Джаред се опитва да подготви Джорди за живота, я раздразни. Съзнаваше колко ирационален е гневът, но не успяваше да го потисне. 12 години се стара Джорди да бъде възпитаван правилно. А към кого се обръщаше за съвет момчето сега? Научил си го, предполагам, и на някои комарджийски номера, тросна се тя, докато наближаваха края на пазара. Така ще прекарва вечерите си в търсене на празни удоволствия, каквито ти предпочиташ. И какво дори да е така? Намеси се Джорди, готов да защити своя комир. Никой друг не ме очи на такива неща. Ти и мама се държите с мен като с безпомощно бебе, което не умее нищо. Ами ако на мен ми се играе комар. «Може и да ми хареса, ако опитам. Божичко!» промърмори Джаред. «Видя ли какво направи?» Обърна се Анабел обвинително към него. Сега според него комарът е привлекателен и... «Май се появявам съвсем на време!» Чу се глас зад тях. Обърнаха се и видяха сиси. -си. Изглеждаше напълно възстановена и бързо крачеше към тях. «Защо си тук, сиси?» -си? попита Анабел. «Сиси -си свира не!» Омръзна ми да лежа в стаята в странно приемницата и реших да ви намеря. Чувствам се значително по-добре вече. Погледна Джаред, после Анабел. Но май само аз съм добре. Отдалеч ви чух да се карате. Леля, Анабел се държи лошо с лорд Джаред. Оплака се Джорди. Сиси потисна усмивката си. Тогава да я накажем и да я пратим да седи въгъла, предложи тя. Анабел забели очи. Негова светлост е на мнение, че да учиш 12 годишно момче да мами на карти е правилно. Иска само да помогне, не се съмнявам. Отвърна спокойно с Хай, а очите й проблясваха странно. Да, помага на Джорди да тръгне по кривия път, който той е избрал с Кастрия Анабел. Престани, възкликна Джорди. Ако не престанеш да се държиш така лошо с него, ще го накарам да промени решението си да се ожени за теб. Глава 11. Джарет успя да си прехапе езика, за да не изругае. Всъщност цяло чудо бе, че момчето си е държало устата затворена досега. 12 годишните не се славят с дискретност. Анабел изглеждаше потресена. Джордж явно не се умяваше да спре. Извинете, сър. Не възнамерявах да издам тайната. Анабел погледна Джаред и присви очи. Дяволите да го вземат този хлапак, помисли си Джаред. Точно възнамерявах да потърся място, където предлагат чай, Джорди. Вметна госпожа Лейк и постави ръка върху рамото на момчето. Ще ми помогнеш ли? Но. Редно е да обясня. Това е защото. Според мен каза достатъчно. Хайде да вървим. Госпожа Лейк хвърли многозначителен поглед към Анабел. Не се отдалечавайте много, скъпа. Май се задава буря. И за жалост, повече от една. Госпожа Лейк бързо поведе Джорди, а Анабел постави ръце на хълбоците и се обърна към Джаред. За какво говореше Джорди? Сцената не предвещаваше нищо добро и Джаред реши да постъпи като покойния си баща, когато майка му бе на път да се развилне, да побегне. Не разбирам какво ме питаш, отвърна той и енергично се насочи към най-близката странична алея. Анабел си вдигна полите и побърза да го догони. Отговори ми, на Джорди откъде му хрумна, че искаш да се ожениш за мен. Ами, питай го него. Тросна се той. Изненадан от нежеланието си да я лъже. Питам теб. Казал си му нещо. Нали, след като той ни завари заедно в стаята ти. Проклятие, проклятие, проклятие. И още по-лошо. Небето над главите им бързо притъмняваше. Време бе за друга тактика, пак на баща му. Контраатака. Спря и я изгледа хладно ще отговоря на въпроса ти, ако ти отговориш на моя. Брат, ти умира ли? Успя. Тя пребледня. После тръгна забързано по алеята пред него. Да не си въобразява, че ще се измъкне. Няма да стане. С две-три крачки я настигна. Е, настоя той. Откъде ти хрумна, че брат ми умира? Попита тя притеснена. Джордж се разстрои доста от неразположението на майка си. Попитах дали да повикаме баща му, но той категорично отхвърли идеята. Баща му нямало да дойде за нищо на света. Погледна го потресена. Не вярвам на ушите си. Хю щеше да пристигне, естествено. Останах с впечатлението, че баща му е прекалено болен, за да пътува. Затова ми хрумна: Ако господин Лейк умира, не умира ясно. Проблемът му е временен, както ти споменах. Ще се възстанови всеки момент. Думите й звучаха искрено, но той искаше да узнае още. Тогава защо Джордж не мисли така? Нямам представа. Свъси вежди тя. Като повечето момчета на неговата възраст, явно обича да преувеличава. Възможно бе това да е обяснението. Джаред помнише какъв беше той на тези години. Няма да преувеличава толкова, ако ти и майка му престанете да бдите над него. Не е добре за подрастващо момче. Ще започне да се възприема като център на света. Пълни глупости. Въобще не бдим над него. Нима бяха излезли от пазара и вървяха по безлюдна уличка с кокетни къщи от двете страни. Достатъчно голям е за да постъпи фитън, а не се усеща кога го мамят. И аз не подозирах измамата. Тона ти стана жлъчен. В Бъртън нямаме мошеници и измамници на всеки ъгъл, като вас в Лондон. Редно е вече да ходи на училище и да научи как се движи светът. Съгласна съм. За жалост аз ние не разполагаме с нужните средства, за да го пратим. Не и докато пивоварната има проблеми. Тогава брати да му найеме частен преподавател за Бога, и му дайте възможност да диша. Престанете да го задушавате. Тя и сумтя. Страхотен съвет от мъж, който е израснал без никой да се грижи за него. Мъж, който още се държи като ученик, защото го е страх да порасне, той се закова на място. Тя като ученик ли го възприема? Извинявай, Бързо продължи Анабел. Не биваше да го казвам. Джарет я изгледа свирепо. Не аз поисках да съм бавачка на племенника ти. Идеята беше твоя. Щом не ти харесва, как се справям, не държа да го правя. Бог ми е свидетел, че имам далеч по-приятни неща за вършене. Анабел го погледна с лисана, но се окупити. Добре, няма да ти го натрапвам повече. Постара се да не мисли колко го е разстроила реакцията й. Той продължи напред. Тя го последва. Имаш ли представа къде отиваш? Не, изръмжа той. И не ме интересува. В този момент природата реши да го накара да се заинтересува, защото паднаха първите тежки капки дъжд. Чудничко, нямащо. Най-добре да се върнем, плахо предложи тя. Дъждът се усилваше с всяка изминала секунда. Вече е прекалено късно, възрази той. Зърна оборна близо и издърпа Анабел вътре в затъмненото помещение ги обгърна миризма на коне и слама. Няма никого. Явно всички са на пазара. Чудесно. Съгласи се тя суховато. Значи ще отговориш на въпроса, който избягваш. Какво каза на Джорди, да той да реши, че ти и аз сме се отправили към венчилото? Джаред изруга тихо. Трябваше да се досети, че няма да успее да отклони вниманието и задълго. Джордж не е дете, за каквото го мислиш. Разбира доста неща. Отлично го знам. Е, този път какво точно разбра? Че двамата с теб се целуваме. Тя пребледня. Боже, попита дали намеренията ми спрямо теб са почтени. Процеди джаред през зъби. Наложи се да му отговоря. Защо не опита да му кажеш истината? Заяви тя с нения високомерен тон, запазен за случаите, когато смяташе, че моралното право е на нейна страна. Той се раздразни. Истината ли? Застана пред нея. Да заявя плътските си намерения спрямо Леля Това ли трябваше да му съобщя? Тя премигна на среща му. Аз? Не, нямаше да е подходящо. Ако нещата се бяха развили, както исках аз, ти вече щеше да си прекарала нощта в леглото ми. По красивото й лице плъзна руменина. Не е определено. Или, например, да му кажа, че не съм в състояние да държа ръцете си далеч от теб. Прегърна я през кръста тя съвсем се изчерви, което само усили желанието му да я притежава. Или че единствено мисля как да те любя до припадък. Нощем лежа и си те представям под мен. Тези истини ли искаш да му бях казал? Това нямаше да е. Гласове пред обора я накараха да млъкне. Подяволите, изруга той. Само това липсваше. Да ни заварят тук и да решат, че крадем конете им. Зърна стълба към сеновала. Хайде! Поткания той, я пусна да се качи преди него. За щастие тя умееше да се катери бързо. Едва стигнаха горе и вратата на обора се отвори. Той повели Анабел върху сламата и сложи пръст върху устните й. Мъжете долу обсъждаха кон за продан, но Джаред не ги слушаше. Усещаше извивките на тялото на Анабел под себе си и се възхищаваше на тъмните й коси, разпилени по златистата слама. Дъждът бе намокрил тънката и рокля и под прилепналия плат ясно се очертаваха штръкналите и зърна. Изведнъж вече не го интересуваше нито Джордж, нито пивоварната, нито какво крие тя по отношение на брат си. Интересуваше го само впития в него нейн поглед, който го докарваше до лудост. Не бе в състояние да се въздържи и затова прокара пръст по изящните и устни. Кръвта в вените му кипеше. Тя бе момиче от провинцията и очевидно се чувстваше съвсем на място в обора. Изкушението бе прекалено голямо, за да му устои. Конската миризма се примесваше с нейния сладък аромат на мед. В този миг тя вдигна ръце и го обгърна през врата. Приближи усни към неговите. Долу мъжете продължаваха да говорят, но Джаред бе прекалено обсебен от Анабел и заед да отвръща на страстните и целувки. Боже, божествено бе да я целува. У нея не се долавеше никакво колебание, никаква престорена свенливост. Тя му се предлагаше изцяло, духом и телом. Беше готова да му се отдаде. Нещо, което той не очакваше от една девственица. Неговото желание да я притежава бе не по-малко силно от нейното. Плъзна устни по шията й, насочи ги по-надолу. Стигна до овала на гърдите й. Без да се колебае дръпна дантелената гарнитура на деколтето й и разголи градта й. Анабел дишаше тежко, но не се съпротивляваше. Не го направи, когато налапа едното изърно зърно с устните си. Само простена сладостно. Докато целуваше едната и гърда, ръката му си играеше с другата. Галеше я нежно, стискаше я, обгръщаше я с длан. Тя притискаше силно тялото си към неговото. Очевидно желаеше още. И той желаеше още. Изпитваше потребност да й се отдаде. Слабините му горяха. Надигна се малко, смъкна изцяло деколтето и се загледа в голите и гърди. Бяха прекрасни, сочни и твърди, точно каквито си ги представяше. Розовите зърна го подканваха да ги засмуче. Без да се замисли, направи точно това. Тя простена отново. Стонът му се стори най-еротичното нещо, което беше чувал. Членът му, набъбнал до краен предел, се опря в бедрото й. Господи, Анабел! Гласовете долу замлъкнаха. За миг паникосън се изплаши дали не са го чули. После вратата се отвори и затвори. Мъжете бяха излезли от обора. Тя се опита да го отблъсне леко. «Май най-добре да ме пуснеш», прошепна Анабел, но не направи никакъв опит да си оправи дрехата. Изключено, промълви той дрезгаво. Очите й се разшириха. «Защо?» Той се засмя пресилено. «Ки как мислиш?» Без да обръща внимание на опряната в гърдите му ръка, той се наведе и налапа едното зърно. Не е редно да правим това, успя да промърмори тя, но въобще не се отдръпна. Искам да те докосна, сподели той. Тя потрепери, затвори очи и го насърчи. Да, моля те. Анабел съзнаваше, че това, което правят, е опасно. Нещата лесно можеха да излязат извън контрол. От друга страна бе ненаситна за ласките, от които съзнателно се бе лишавала 13 години. Само, че ако забременее, този мъж щеше да разбия сърцето й, защото Джаред бе мъж, който иска да я люби, беше повече от очевидно. А после щеше да я забрави. До този момент се бе въздържала да се поддава на чара му, но стигнали до интимност с него, щеше да бъде невъзможно. В главата й се въртяха подобни мисли, а същевременно не му се съпротивляваше. Насладата бе прекалено сладка, за да се откаже от нея. Той приближи устника му хото й. Няма да те опозоря, обещавам. Искам само да те докосна. Думите му я стъписаха. Така как щеше да я опозори той? А, да. Смяташе я за девствена. Добре? Съгласи се тя. Искам да те видя как стигаш до забрава. Сподели той дрезгаво и пъхна ръка под полата й. Знам, не бива да те обладая, но искам да ти доставя удоволствие. Погалия по интимните части и тя простена за пореден път. В следващия миг той си отдръпна ръката и свлече глава надолу. Какво правиш? Сепна се тя. Искам да усетя вкуса ти, обясни той и зарови лице между бедрата й. Езикът му се заигра с набъбналата нежна и чувствена пъпка там. О, О, -о, колко невероятно! Не бе и подозирала, че мъж е способен да прави такива неща, а същевременно тя да се носи на облак от блаженство. Изобщо не бе изпитала подобно усещане с Рупърт. Устните и езикът му не спираха да действат. Тя потъваше все по-дълбоко и по-дълбоко в океан от наслада. Без да й се подчинява, тялото й се издигаше нагоре, прилепваше към него, не можеше да му се насити. В следващия миг, Боже, през тялото й премина симфония от усещания, всяко по-сладостно от предишното. След това усети как трепери и нямаше сила, която да я спре. Понесе се в вихър от наслада. Беше фантастично. Изминаха няколко минути преди да възвърне част от сетивата си. Даде си сметка, че е впила пръсти в разкошната му тъмна коса. Отпусна ги леко, изплашена да не му причинява болка. Постепенно дишането й се нормализира. Дойде малко на себе си и го погледна. Той също я е гледаше, което я е накара да се изчерви. Той се усмихна с широката си усмивка и двете му тръпчинки тутък си се появиха. Прекрасна си, когато стигаш до върха на блаженството. Цялата розова и топла. Целуна я по вътрешната страна на бедрото. После се надигна, за да целуни първо гърдите й, а после шията. А ти? Прошепна тя свенливо. Ти как изглеждаш, когато стигнеш твоето блаженство? Отдръпна се и се вторачи в нея. Тя се нарога на ум. Не е редно девственица да говори подобни неща. Той не бива да заподозре, че не е непорочна. Единственият начин да не се здобие с още едно незаконородено дете е Джаред да я смята за девствена. «Исках, да. Знаеш ли?» Прекъсна я е той, а светлите му очи сияеха. Взе ръката й и я постави върху чатала си. «Провери и ще видиш». Глава 12 Джаред затъи дъх, сигурен, че тя ще се дръпне. Едно е да си любопитен относно насладата на мъжа, съвсем друго е да му я доставиш. Всъщност, той не очакваше тя да го остави да я задоволи и не очакваше реакцията и да събуди у него, не изпитван до тогава купнеш. Искаше тя да му принадлежи напълно. Не само телом, но с цялото си сърце, ум и душа. Това го изплаши. Затова реши да се съсредоточи върху започнатото. Приятно ми е ръката ти да стои върху члена ми, ще ми бъде приятно и ти да ми доставиш подобно удоволствие. Тя го погледна сепнато и прошепна. Не е разумно. Припомнил си поведението и при алигатора, той продължи. Ако няма да се справиш, ще се справя, разбира се, амбицира се тя. Колко трудно може да бъде, той се засмя. После притисна ръката и към члена си. Усетила колко е набъбнал, тя се изчерви. Боже, така ли ще ме оставиш? притисна се той по-силно към ръката й. Би било невъзпитано, пророни тя. Плъзна ръка нагоре-надолу по възбудения му член, а на него му се стори, че ще експлодира. Не е страшно да го извадиш, нали знаеш? Едва успя да изрече Джаред. На устните й се появи дяволита усмивка. Не е ли? О, за Бога! Направи го! Не издържа той. Моля те, Анабел. Добре. Тя разкопча панталоните, смъкна долните му гащи. Членът му не закъсня да се вирне. Тя го обви с ръка и започна настойчиво да го гали. Да гледа как това невинно провинциално момиче прави онова, на което никоя девственица не би се осмелила, бе дяволски възбуждащо. Наблюдаваше всичко внимателно, защото бе наясно. Отмести ли поглед, ще свърши прекалено бързо. Постара се да не мисли къде се е научила как точно се задоволява мъж – но несъмнено бе натрупала опит за годеника си. Всъщност, какво го интересува, какво е правила с някакъв глупав войник? Важното бе, че му е божествено хубаво. Едва ли щеше да издържи още дълго? В същевременно цялото му същество се стремеше към освобождаване. Купнееше да проникне в нея. Не, това бе недопустимо. Ще трябва да се задоволи с ласките й. В следващия миг вече никаква мисъл не се въртеше в главата му. Без да е в състояние да се въздържа повече, той застина и се изпразни. Стигна своята върховна наслада. Остана отпуснат няколко минути. Чак тогава се окопите и в доскоро замъгления му ум започнаха да кръжат разнородни мисли. Да, той я харесва много. Възхищава се от предаността и към нейните близки, от отказа и да загърби плана си, от неподправения начин, по който стигна до оргазъм. Да не говорим, че бе дяволски добър картоиграч. играч. Въпреки това, той няма да се ожени за нея. Вече се измъкна от лапите на баба си в това отношение. Да се венчае за производителка на бира с западаща пивоварна е все едно да изпадне напълно под влиянието на баба си. Тя ще го притежава телом и духом. Анабел също щеше да го притежава телом и духом, докато един ден нещо му я отнеме. За това се налага как да я обясни, без да я обиди и огорчи, че няма да я вземе за своя съпруга. Е, поне получих отговора, прекъсна тя блуждаещите му мисли. За какво? Как изглеждаш, когато стигнеш до да освобождаващия край? И как изглеждам? Тя се охили. Като всеки мъж получил желаното. Удовлетворен и самодоволен като султан. Султан ли? Вирна той вежди? В леглото всички мъже приличат на султани. Нещо по начина, по който го обяви, привлече вниманието. Му. Да разбирам ли, че си виждала много мъже в леглото? Смутена. Тя извърна поглед. Не, естествено. Прочетох го. Някъде. Имаш доста странни литературни вкусове. По страните и плъзна руменина. Дори една стара мума проявява любопитство. Защити се Анабел. Привлече я е към себе си и се заигра с зърното й. После наведе глава, за да го налапа. Тя обаче го отблъсна. Редно е да престанем веднага. А ако не желая, трябва, отвърна тя решително. И не бива да ме целуваш повече. Не искам да рискувам Джорди да ни види отново. И без това вече мислих, че смяташ да се ожениш за мен, а не е редно. Дано вече не е споменал нищо пред Сиси. Ако ни завари обаче отново в неловко положение, не знам дали ще мълчи. Ще го сподели с Сиси. А ако тя каже на брат ми, той ще настоява да се оженя за теб. Да, а аз няма да го допусна. Не искам да им давам надежда за нещо, което никога няма да се случи. Нейната убеденост го засегна. Твърдиш го доста уверено. Тя го погледна въпросително. Стига. Ти въобще не желаеш да се обвържеш с мен. Няма значение какво мислеше само преди две минути. До някъде отговаря на истината, но... Аз определено няма да се омъжа за теб. Прекъсна го тя. Защо не подяволите? Изгледа я свирепо. Не се засягай, но не отговаряш на критериите, които една разумна жена търси от бъдещия си съпруг. Малко прекаляваш, не смяташ ли? Надигна се и си нахлузи панталоните. И какво точно очаква една разумна жена? Попита саркастично. Първо. Мъж с чувство за отговорност, а не не храни майко, който вместо да предприеме нещо смислено в живота си, се е посветил да играе на карти с Лондон. Освен това, приятелите ти подметнаха, че ръководиш пивовар на плъмтри само временно, колкото да се измъкнеш от изискването на баба ти да се задумиш. Много добре ги чух какво казаха. Прекъсна я той. Нямаше представа защо този разговор го дразни толкова много, макар думите й да бяха самата истина. Но не тя, а той следва да говори тези неща. Тя трябва да го придумва да се ожени за нея, особено след като си позволява подобни волности. Та той е син на Маркис, в края на краищата. Вярно, не е първородният и семейното име е свързано с доста скандали. Но какво и пречи това? Та тя е дъщеря на биропроизводител от малкия провинциален Бъртън на Трент. При това е стара мама. Целта на всичките не е ли да си хванат мъж? Да не твърдиш, че приятелите ти лъжат? Попита тя озадачено. Не, но пропуснаха някои доста важни подробности. Например, че един ден ще наследя пивоварна на Плъм 3. Баба ще я завещае на мен. Боже, сега звучи като надут идиот. Това не е ли достатъчно да задоволи всяка разумна жена? Анабел премигна на среща му. Нали я управляваш само временно? За сега. Съгласих се да я управлявам една година. После баба отново ще поеме ръководството, а аз... Отново ще се потопиш в хазарта, ще пиеш и ще задяваш жени. Довърши тя суховато. Много благоприятна перспектива за бъдещата ти съпруга. Той се наежи. Как разговорът се извъртя към напълно приемливия му начин на живот. За твое сведение, стотици жени биха убили за такъв като мен. В очите й се появиха весели пламъчета. Не се и съмнявам. Ожени се за една от тях. След като си готов да приемеш съпруга, разбира се. Стана и го потупа сестрински по ръката. Това го вбеси. Смея да твърдя, че всяка разумна жена ще види предимствата да се омъжи за безотговорен нехрани майко като мен. Тя докосна с пръст устните му. Вярно е, но това няма да изпести тревогите, когато кредиторите дойдат да изнесат покъщнината, защото съпругът и я е проиграл на карти. Ако искаш да знаеш, аз съм отличен картоиграч, така си изкарвам прехраната. Когато печелиш, нямаше как да й възрази. Така беше. Тя започна да чисти полепналите пороклята и сламки. Извинявай, Джаред, не исках да те обидя. Казах всичко това, защото даде ясно да се разбере, че не желаеш да се ожениш за мен. Куп други жени обаче биха го направили с удоволствие, не се съмнявам. Но не и ти, сопна се той. Какво значение има? Да не би да ми предлагаш брак. Той забели очи. Така и предполагах, довърши тя. Тръгна към стълбата. Той я хвана за ръката. Това не значи да не. Се позабавляваме отново ли? Върху лицето й се изписа нещо като тъга. Опасявам се, че означава точно това. Не бих искала да посрамя семейството си заради малко забавление. Той остана на място, докато тя слизаше по стълбата. Беше права. Той настояваше тя да направи точно това, да предприеме огромен риск заради няколко часа страст. Рискове, каквито самият той не би предприел не мислеше за друго, а за собственото си удоволствие. Никога не се бе съобразявал с партньорките си. Винаги бе смятал, че постъпва умно като не влага сърце. Избягваше да направи каквото и да било, ако ще му донесе болка. Но онова, което той смяташе за умно, тя определяше като себичност и надсмиване над другите. Тази мисъл му подейства отрезвяващо, а същевременно никак не му допадна. Дяволите да я вземат, че го тласна да разсъждава в тази насока звезда, звезда, звезда. Вечерта в странно приемницата беше напрегната за всички, особено за Анабел. По-рано след обед и бе нужен целият и самоконтрол, за да се отдалечи от Джаред. Част от нея купнееше силно да се хвърли в любовна връзка, без чувство за вина и без да мисли за последиците. Но разумът ти подсказваше, че това е лудост. Освен възможността да се разкрият, съществуваше още по-тревожната вероятност тя да забременее от него. В това отношение определено имаше лош късмет. Погледна към другия край на помещението, където Джаред играеше на карти с неколци на гости на странно приемницата. Гърлото й се сви. Но най-страшното бе, че той се погрижи тя да държи прекалено много на него. Щеше да се върне в Лондон с парче от сърцето й. Не, не биваше да рискува да я сполети подобно нещо. Щом не възнамеряваш да се омъжиш за него, не дей да го гледаш така. Обади се гласче до нея погледна застаналия до нея Джорди. Мислеше, че е заспал на стола. По-рано го придърпа на страна и му обясни защо не бива да казва на майка си за целувката, на която бе станал свидетел. Тя и Джаред не си подхождат. Джорди обеща, но не прие добре обяснението й. Как го гледам? Попита тя невинно. Все едно е мърципан, а ти искаш да го изядеш. Джорди я наблюдаваше с обичайното си напоследък кисело изражение. Но зад воинствеността прозираше душата на огорчено малко момче. Сърдиш ми се, защото ти споделих, че няма да се омъжа за него, подхвана тя. Това не ме засяга, промърмори той. Просто не бива. Да го гледаш така и да го оставяш да те целува, ако не означава нищо за теб. Вече ти обясних как стана. Да, било импулсивно. Начин да му благодариш, за дето ни помага. Джорди забели очи. И той ми каза така но каза също, че иска да се ожени за теб. Идеше и да убие Джаред за тези му думи. Ти май харесваш негова светлост, а? Симпатичен е, свира мене Джорди. Приятно ти е до теб да има мъж, който те разбира, който ти обръща внимание, когато баща ти. Пада, защото е пиян. Процеди през зъби момчето. Тя го зяпна. Ти знаеш? Естествено. Виждал съм го да пие в кабинета късно вечер, на следващия ден не отива в пивоварната и ти го замесваш. Ясно е защо. Напоследък само се налива с глупавото уиски. Шъшъшъта. Направи му знак тя и хвърли крадлив поглед към Джаред. Негова светлост не бива да узнава. Защо не? Това е истината. Разтревожена, тя го изгледа, ала той продължи. Не се притеснявай, Лелю Анабел. Няма да му кажа. Опита се да ме разпита първия ден – но аз го отклоних. Изгледа я свирепо. Стигна се до там да се разплача, за да го постигна. Като момиче, но поне не излагах. От обвинението в очите му я е жегна съвестта. Беше дребна лъжа, възрази тя. Нямахме избор. Ако научи истината, няма да ни помогне. Джорди сведе поглед. Знам. А е важно. Казах, знам. Не съм бебе. В гърлото й заседна буца. За нея винаги щеше да остане бебе. Мъжете около масата се засмяха и тя погледна на там. Видя Джаред да пресушава третата си чаша уиски през последния час. Сва си вежди. Явно и той прекарваше половината си време в пиене като Хю. Не можеше да му се разчита. Не се интересуваше от брак. Не беше подходящ за нея. Никога няма да е подходящ. Това и стана предено ясно в обора. Единствено го вълнува да й достави физическа наслада. Никога не би й дал част от себе си. Тя дори не бе сигурна дали всъщност има какво да даде. Уморена да мисли за тези неща, се изправи. Хайде, Джорди, най-добре да си лягаме. Негова светлост иска да тръгнем рано, за да сме в бъртън по обяд. Джорди я последва по стълбите. Как ще опазиш тайната на татко, когато стигнем у дома? За щастие. Макар повечето хора в Бъртън вече да бяха забелязали, че Хю от година е занемарил задълженията си, те не знаеха причината. Това щеше да й помогне. Ала щеше ли да е достатъчно? Ще измисля нещо. Мисли бързо. Утре е вечерята на Асоциацията на биропроизводителите, а татко никога не я пропуска. Тя простена тихо. Напълно бе забравила за годишната вечеря. С Хю винаги присъстваха. А тази година той вероятно щеше да се напие публично. А ако се срещне с Джарет. Не бива. Случили се всички залози отпадат.